Патриша Корнуел, проектът Калигула, на Майкъл Рудел, адвокат, приятел, ренесансов човек, и както винаги, на Стейси, на живите дължим уважение. На мъртвите дължим само истината. Волтер, 1785 година. Благодарности. Изказвам специални благодарности на следните технически съветници. Доктор Стейси Грубър, директор на Центъра за неврологични изследвания в болница Маклиин, преподавателка в катедрата по психиатрия на Медицинския факултет на Харвард. Барбара Бъчър, началник личен състав и директор на съдебните разследвания в Нью-Йоркската служба по съдебна медицина. Заместник комисар Пол Деже. Браун, Нью-Йоркско полицейско управление. Николас Петрако, технически ръководител в отдела по криминалистика на Нью-Йоркското полицейско управление. Детектив лейтенант Марк Тори, командир на сапьорския отряд към Нью-Йоркското полицейско управление. Доктор Луис Шлезинджер, преподавател по съдебна психология в колежа по наказателно правосъдие Джон Джей. Доктор Марсела Фиеро, бивш главен съдебен лекар на Вирджиния. Помощник окръжен прокурор Лиса Фрил, ръководител на отдела за сексуални престъпления към окръжната прокуратура на Нью-Йорк. Лори Бруно, медиум от магия, вещерството на Стария свят в Сейлъм, Масачузетс. 1. Леден порив на вятъра от към Ист Ривър задърпа пълтото на доктор Кей Скарпета. Беше една седмица преди Коледа, но нищо на 300 улица не намекваше за празника, на мястото, което тя мислено наричаше трагичния триъгълник на Манхатън, три върха, обединени от злочестие и смърт. Зад нея бе Мемориал парк, голяма бяла палатка, в която се помещаваха вакуумно опаковани човешки останки от Котенула, все още не разпознати или не поискани от роднините на жертвите. Отпред и вляво се намираше бившата психиатрична болница Белвю, сграда от червени тухли в готически стил, която сега служеше като приют за бездомници. Срещу нея бе товарната площадка на службата по съдебна медицина. Стоманената врата бе отворена и един камион влизаше на заден ход, за да разтовари още палети с шперплът. Денят в моргата бе минал шумно, в коридорите непрестанно ехтяха ударите на чукове и звукът се разнасяше като в амфитеатър. Служителите ковяха прости чамови ковчези с всякакви размери, и за възрастни, и за деца, като едвам насмогваха на растящите нужди на града за служебни погребения. Това се правеше с цел икономия, както и всичко останало. Скарпета вече съжаляваше за чизбургера и пържените картофи, които си носеше в картонена кутия. Колко ли време бяха стояли в машината за претопляне в бюфета на Медицинския факултет на Нью-Йоркския университет? Вече бе късно за обяд, наближаваше 3, и тя подозираше, че храната е загубила всякаква апетитност, но нямаше време да си поръча нова или да отиде до салатения бар, да се храни здравословно или дори да яде нещо, което би й доставило удоволствие. Днес вече бе имала 15 случая, самоубийства, злополуки, убийства и бедняци, умрели без лекарска грижа или, което бе още по-тъжно, сами. Беше започнала работа рано, още в 6 сутринта, и до 9 бе свършила с първите две аутопсии, оставяйки за накрая най-лошото, млада жена, чието наранявания и следи по тялото изискваха много време и бяха объркващи. Бе прекарала над 5 часа с Тони Дериан, като съставяше изключително подробни диаграми и бележки, направи десетки снимки, прибра мозъка цял в кофа с формалин за по-нататъчно изследване, взе повече проби от обикновено, на телесни течности, части от органи и тъкани, с две думи, проучи и документира всичко възможно в един случай, който бе странен не заради своята необичайност, а заради своята противоречивост. Начинът и причината за смъртта на 26-годишната жена бяха потискащо банални и не бе нужна продължителна аутопсия, за да се установят отговорите на най-основните въпроси. Тя бе умряла от силен удар по тила, нанесен с тъп предмет, чиято повърхност вероятно бе боядисана в различни цветове. Това, което не се връзваше, бе всичко останало. Когато бяха открили тялото и малко преди разсъмване в покрайнините на Сентрал парк, само на десетина метра от източна 110-та улица, бе предположено, че е изнасилена и убита, докато вечерта е тичала в дъжда. Клинът и гащичките й бяха смъкнати до глезените, а норъкът и спортният и сутиен бяха вдигнати над гърдите. Един шал полартек бе стегнат здраво около врата и вързан на двоен възел, заради което полицаите и съдебните лекари, пристигнали на место престъплението, отначало бяха предположили, че е удушена с част от собственото си облекло. Но не беше вярно.
Когато прегледа тялото в моргата, Скарпета не откри нищо, което да сочи, че шалът е причинил смъртта или дори е допринесъл за нея. Нямаше признаци на задушаване, нямаше реакция като например, зачервяване или синина, само сухо протриване на шията, сякаш шалът бе вързан след смъртта. Естествено, бе възможно убиецът да е ударил жената по главата, а в по-късен момент да я е удушил, без да осъзнава, че тя вече е мъртва. Но ако бе така, тогава колко време е прекарал с нея? Ако се съдеше по контузията, отока и кръвоизлива в мозъчната кора, тя бе живяла известно време, може би часове. Въпреки това на место престъплението имаше много малко кръв. Даже не бяха забелязали раната на тила й, преди да обърнат тялото, тя бе 4 см дълга и с значителен отук, но от нея едва се процеждаше течност. Бяха отдали липсата на кръв на дъжда. Скарпета обаче сериозно се съмняваше в това. Раните по скалпа кървяха обилно и не бе много вероятно един дъжд, валял на пресекулки, и то не особено силно, да отмие повечето кръв от дългата гъста коса на Тони. Дали нападателят и бе счупил черепа, а после бе прекарал дълго време с нея в дъждовната зимна нощ, преди да стегне шала около врата й, просто за да е сигурен, че няма да оживее, за да каже на някого? Или пък връзването беше част от жесток сексуален ритуал? Защо трупните петна и вкоченяването противоречаха толкова силно на това, което говореше место престъплението? Хем изглеждаше, че е умряла в парка миналата нощ, хем изглеждаше, че е мъртва от цели 36 часа. Скарпета бе объркана от този случай. Може би прекалено се впрягаше. А може и да не разсъждаваше ясно, защото бе изтормозена и кръвната и захар бе ниска, след като цял ден не беше яла нищо, а само бе пила кафе, и то много. Закъсняваше за оперативката в 3 след обед, освен това трябваше да се върне вкъщи до 6, за да отиде на фитнес и да вечеря с съпруга си, Бентън Уесли, преди да се втурне към CNN, последното, което и се искаше да направи. Изобщо не биваше да се съгласява да гостува в докладът на Криспин. Защо, за Бога, се бе навила да излезе в ефир с Карли Криспин и да говори за следсмъртните изменения в косата и за важността на микроскопията и други отрасли на криминалистиката, за които хората имаха невярна представа благодарение на същото онова нещо, в което се бе забъркала самата Скарпета, развлекателната индустрия. Понесла кутията с обяда си, тя прекоси отрупаната с кашони и съндъци с канцеларски материали и оборудване за моргата, ръчни електрически колички и шперплат товарна площадка. Пазачът зад плексигласовата преграда говореше по телефона и я погледна съвсем бегло, докато минаваше. Щом стигна до горния край на рампата, Скарпета използва магнитната карта, която носеше окачена на врата си, за да отвори тежката метална врата и да влезе в катакомбата от бели фаянсови плочки, с синьо-зелени акценти тук-там, и релси, които сякаш водеха навсякъде и никъде. В началото, когато започна да работи тук като нещатен съдебен лекар, доста често се губеше, озоваваше се в лабораторията по антропология вместо в тази по невропатология или кардиопатия, или пък в мъжката съблекалня вместо в женската, или пък в декомпозиционната, вместо в главната зала за аутопсии, или пък в погрешния хладилник, на погрешното стълбище или дори на погрешния етаж, когато използваше стария товарен асансьор. Скоро обаче улови логиката на подредбата, смисленото кръгово движение, което започваше от гаража за линейките. Също като товарната площадка, той се намираше зад тежка метална врата. Когато транспортният екип пристигнеше с някое тяло, сваляха носилката и я прекарваха под детектора за радиация над вратата. Ако не се включеше аларма, която да покаже наличието на радиоактивен материал като например, радиолекарства, използвани при някои видове рак, следващата спирка бе кантарът, където тялото се претегляше и измерваше. Къде щеше да отиде след това зависеше от състоянието му. Ако то бе лошо или се смяташе, че съществува някаква опасност за живите, тялото заминаваше в хладилника за декомпозиция, в съседство с декомпозиционната, където му правеха аутопсия в изолирана среда с специална вентилация и други видове защита. Ако тялото бе в добра форма, го откарваха по един коридор вдясно от гаража, пътуване,
което включваше възможността от различни спирки в зависимост от степента на разложение, рентгеновата зала, склада за хистологични проби, лабораторията по съдебна антропология, още два хладилника за пресни тела, които не са минали изследване, асансьора за онези, които трябваше да бъдат видени и идентифицирани горе, шкафчетата за улики, невропатологията, кардиопатологията, главната зала за аутопсии. След като приключиха с случая и тялото вече можеше да бъде освободено, то завършваше кръга отново в гаража, в поредния хладилник, където би трябвало да лежи в момента и Тони Дериан, опакована в чувал върху някой рафт. Само че тя не беше там. Намираше се на носилка пред неръждаемата стоманена врата на хладилника и една санитарка нагласяше синия чершаф около врата й, чак до брадичката. «Какво става?» попита Скарпета. Имаше малко вълнение горе. Ще я гледат. Кой и защо? Майката е в фоайето и не иска да си тръгне, без да я види. Не се тревожи. Аз ще имам грижата. Жената се казваше Рене, на 30 и няколко, с къдрава черна коса и абаносови очи, и притежаваше истински талант да се оправя с семействата. Щом тя имаше проблем с някое семейство, това не бе дреболия. Рене бе в състояние да тушира почти всяка неприятност. Мислех, че бащата я е разпознал, рече Скарпета. Той попълни документите, а после му показах снимката, която ми прати ти, това беше точно преди да тръгнеш към бюфета. След няколко минути се появи майката и двамата започнаха да спорят в фоайето, ама сериозно да спорят, и накрая той изфуча навън. Разведени ли са? Да, и очевидно се мразят. Тя настоява да види тялото и не приема отказ. Ръцете на Рене в лилавини трилни ръкавици отместиха кичурвлажна коса от челото на мъртвата и прибраха няколко други кичура за душите, но така, че шевовете от аутопсията да не се виждат. Знам, че след минути имаш оперативка. Аз ще се погрижа за това. Погледна картонената кутия в ръцете на Скарпета. Та ти дори още не си обядвала. Какво си яла днес? Сигурно нищо, както винаги. Виж се каква си отслабнала. Накрая ще те вземат по погрешка за скелет и ще свършиш в лабораторията по антропология. За какво спореха? Попита Скарпета. За погребални бюра. Майката иска някакво от Лонг-Айланд, а бащата – някакво от Нью-Джерси. Майката иска погребение, а бащата – кремация. Караха се за нея. Тя пак докосна трупа, като че ли той участваше в разговора. После започнаха да се обвиняват един друг за всичко, което се сетиш. По едно време даже доктор Едисън излезе, такава врява вдигаха. Доктор Едисън беше главният съдебен лекар и шеф на Скарпета при работата и в града. Все още и бе трудно да свикне да е под чуждо ръководство, след като през по-голямата част от кариерата си или самата тя бе шеф, или работеше на частна практика. Но не би искала да управлява нью-йоркската ССМ, не че някога и го бяха предлагали или имаше шанс да го направят. Да управляваш служба от такъв мащаб бе същото като да си кмет на огромен град. Е, знаеш как е, каза Скарпета. Щом има спор, тялото не отива никъде. Задържаме го, докато не получим инструкции от юридическия отдел. Значи си показала на майката снимката, и после какво? Опитах се да я покажа, но тя изобщо не я погледна. Каза, че иска да види дъщеря си и няма да си тръгне, докато това не стане. В чакалнята ли е? Там я оставих. Папката с копията от документите е на бюрото ти. Благодаря. Ще я погледна, като се кача горе. Ти я вкарай в асансьора, а аз ще поема нещата от другия край, каза Скарпета. Били съобщила на доктор Едисън, че ще пропусна оперативката в 3. Впрочем, тя вече е започнала. Да се надяваме, че ще успея да го хвана, преди да си тръгне. Двамата трябва да поговорим за този случай. Ще му кажа. Рене сложи ръце на дръжката на стоманената количка. Успех тази вечер по телевизията. Кажи му, че съм му пратила снимките от местопрестъплението, но до утре няма да мога да продиктувам протокола от аутопсията и да му занеса снимките от нея. Видях рекламите на шоуто. Супер са. Рене още приказваше за телевизията. Само дето не мога да понасям Карли Криспин Йонзи Профайлер, как му беше името, който виси там през цялото време. Доктор Ейджи, писна ми да приказват все за Хана Стар. Обзалагам се, че Карли ще те пита за това. CNN знаят, че не обсъждам активни случаи. Мислиш ли, че е мъртва? Защото аз определено мисля.
Гласът на Рене последва скарпета в асансьора. Също като онази от Аруба, как се казваше? Натали? Хората не изчезват без причина, и тя е, че някой е искал да изчезнат. Бяха обещали на скарпета. Карли Криспин не би и причинила това, не би посмяла. Скарпета не беше просто някакъв си експерт, външен човек, случайен гост, телевизионно дрънкало, размишляваше тя, докато асансьорът се издигаше. Тя бе старшият съдебно-медицински анализатор на CNN и твърдо бе заявила на изпълнителния продуцент Алекс Бахта, че няма да обсъжда или дори да намеква за Хана Стар, красивата финансова акула, която сякаш се бе изпарила един ден преди деня на благодарността. Последната информация за нея бе, че са я видели да се качва в жълто такси на излизане от ресторант в Гринич Вилидж. Ако се бе случило най-лошото, ако тя бе мъртва и тялото й се появеше в Нью-Йорк Сити, случаят щеше да е в юрисдикцията на тази служба и токовиш се озовал в ръцете на скарпета. Слезе на първия етаж и тръгна по дългия коридор по край отдела за специални операции, мина през още една заключена врата и се озова в фоайето. Обзавеждането тук се състоеше от столове и канапета, тапицирани в тъмно-червено и синьо, масички за кафе и стойки с списания, а на един прозорец към Първо авеню имаше коледна елха и менора. Над бюрото на рецепцията в мрамор бе изсечен надписът «Таце Ант Цоло Акуя» «Ей Фудиат Рисус» «Хитс Лолка Състей Туби Морс Гаудет Суц Цуреревайта». Нека разговорите замлъкнат. Нека смехът утихне. На това място смъртта се радва да помогне на живите. От радио, оставено на пода зад бюрото, звучеше музика. Eagles пееха Hotel California. Файлин, една от пазачките, бе решила, че нищо не й пречи да изпълни празното фоайе с онова, което наричаше свои мелодии. Можеш да освободиш стаята, когато пожелаеш, но никога не можеш да си тръгнеш, припяваше тихо Файлин, без да усеща иронията. Няма ли някой в чакалнята за семействата? Попита скарпета. О, съжалявам. Файлин посегна надолу и изключи радиото. Не мислех, че може да го чуе оттам. Но няма нищо. Мога да мина и без моите мелодии. Просто ми става адски скучно. Само седя и седя, и нищо не се случва. Нещата, които Файлин виждаше ежедневно на това място, никога не бяха весели, и вероятно поради тази причина, а не от скука, слушаше своя ободрителен мелодичен рок при всяка възможност, независимо дали работеше на рецепцията или долу в офиса на моргата. На скарпета не й пукаше, стига да няма скърбящи семейства, които биха могли да чуят музиката и текстовете и да ги сметнат за провокативни или неуважителни. «Кажи на госпожа Дериан, че идвам», каза скарпета. «Трябват ми 15 минути да проверя някои неща и да погледна документите. И хайде да се въздържаме от музика, докато си тръгне, бива ли?» Вляво от фоайето се намираше административното крило, което скарпета делеше с доктор Едисън, двама асистенти и началничката на личния състав, която в момента бе на меден месец и щеше да се върне чак след Нова година. В половин вековна сграда като тази нямаше никакво излишно място, така че не бяха успели да поместят скарпета на третия етаж, където се намираха кабинетите на щатните съдебни патолози. Когато бе в града, тя използваше бившата конферентна зала на първия етаж, с изглед към тюркоазносините тухли на входа от към Първо авеню. Отключи вратата и влезе. Окачи пълтото си, остави кутията с обяда на бюрото и седна пред компютъра. Отвори уеб-браузър и написа в полето за търсене биограф. В горната част на екрана се появи въпросът «Може би имате предвид биография?» Не, нямаше предвид това. Звукозапис на компания Biograph Records. Не бе каквото търсеше. American Mutoscope and Biograph Company, най-старата кинокомпания в Америка, основана през 1895 година от изобретател, работил за Томас Едисон, далечен праотец на главния съдебен лекар, макар че тя не бе сигурна колко поколения ги делят. Интересно съвпадение. Нямаше нищо за биограф с главно Б и главно Г, така както бе штамповано на гърба на необичайния часовник, който Тони Дериан носеше на лявата си китка, когато бяха докарали тялото и в моргата тази сутрин. В Стол, Вермонт, валеше силен сняг. Големи мокри снежинки, които се трупаха по клоните на елите и белите борове. Ски лифтовете по Грин Маунтинс приличаха на бледи паяжини, почти невидими в бурята и неподвижни. Никой не караше ски в това време, никой не правеше нищо, освен да си седи у дома. Хеликоптерът на Луси Фаринели бе останал в близкия Бърлингтън.
Поне бе прибран на сигурно място в хангара, но тя и помощник окръжният прокурор на Нью-Йорк Джейми Бъргър нямаше да ходят никъде в близките 5 часа, а може и повече. Във всеки случай не и преди 9 вечерта, когато се очакваше бурята да отмине на юг. Тогава условията щяха да са отново летателни, с таван над 900 метра, видимост поне 8 км и североизточен вятър с скорост до 30 възела. Щяха да имат страшен попътен вятър за полета към Нью-Йорк и би трябвало да стигнат на време за онова, което имаха да свършат, само че Бъргър не бе в настроение. Цял ден седеше в другата стая и говореше по телефона, и дори не се опитваше да бъде мила. Според нея лошото време ги бе задържало тук по-дълго от предвиденото и щом Луси бе пилотът, значи вината бе нейна. Нямаше значение, че метеоролозите бяха сгрешили и че първоначалните две малки бури се бяха слели в една над Саскечелан, Канада, и към тях се бе прибавила арктическа въздушна маса, създавайки истински звяр. Луси намали звука на клипа по Ютубе, барабанното соло на Мик Флитуот от Светът се върти, концертно изпълнение от 1987, и попита по телефона Леля Си Кей. Сега чуваш ли ме? Тук сигналът е доста лош, а и времето с нищо не помага. Така е много по-добре. Как се справяш? Гласът на скарпета отекваше в челюстта на Луси. За сега не съм намерила нищо. Което е странно. Луси бе отворила 3 лаптопа MacBook и на екраните им в различни прозорци вървяха новини от авиационния метеорологичен център, потоци данни от търсения в невронните мрежи звезда, линкове, предлагащи да я отведат до сайтове, които биха я заинтересували, имейлът на Хана Стар, имейлът на Луси и запис от охранителна камера на актьора Хабджът по престилка в моргата на болница Парк Дженерал, преди да стане известен. Звезда модел за обработка на информация, вдъхновен от изучаването на биоелектричните мрежи в мозъка на човека и животните. Б. П. Р. Сигурна ли си за името? Попита тя, докато оглеждаше екраните и умът и прескачаше от едно на друго. Знам само какво е щамповено отзад на стоманения капак. Гласът на скарпета бе сериозен и забързан. Биограф. Повтори го буква по буква. И сериен номер. Може би софтуерът на обикновените интернет търсачки не може да го засече. Също като вирусите. Ако не знаеш какво точно търсиш, няма да го намериш. Не, това не е като антивирусните програми. Търсачките, които ползвам аз, не са софтуерни, а с отворен код. Не откривам биограф, защото го няма в мрежата. Няма нищо публикувано за него. Нито по форуми, нито в блогове, нито в бази данни, нито никъде. Моля те, не използвай хакерски приеми, рече скарпета. Просто се възползвам от слабостите на операционните системи. Тоест, ако задната врата на нечия дом е отключена и влезеш, това не е незаконно проникване, така ли? Никъде не се споменава за биограф, иначе щях да го намеря. Луси нямаше намерение да подхваща отново стария спор дали целта оправдава средствата. Не разбирам как е възможно. Това е много изискан на вид часовник с USB-порт. Би трябвало да се зарежда някак, вероятно на докинг станция. Подозирам, че е доста скъп. Не го намирам нито като часовник, нито като устройство, нито като нищо. Луси гледаше течащите по екрана резултати, докато търсачките на невралната мрежа ровеха из безброй ключови думи, текстови линкове, файлови типове, интернет адреси, заглавни тагове, имейли и IP адреси. Гледам и не виждам нищо, което поне малко да прилича на това, което описваш. Трябва да има някакъв начин да разберем какво е. Няма. Точно това ти обяснявам, каза Луси. Не съществува такова нещо като часовник или устройство, или каквото и да било на име биограф, което да има дори далечна прилика с носеното от Тони Дариан. Нейният часовник биограф просто не съществува. Как така не съществува? Ами, не съществува в интернет, в комуникационната мрежа или образно казано, в киберпространството. С друга думи, часовник биограф не съществува виртуално, обясни Луси. Ако го видя с собствените си очи, може би ще разбера нещо. Особено ако си права, че представлява някакво устройство за събиране на данни. Не мога да го взема, преди в лабораторията да приключат с него. Мамка му, не им позволява да се развихрят с отвертките и чуковете. Само ще вземат натривки за ДНК, нищо повече. Полицията вече провери за отпечатъци. Няма нищо. Моля те, кажи на Джейми да ми се обади, когато е удобно. Надявам се, че си прекарвате добре.
Съжалявам, че в момента нямам време да си побъбрим. Ако я видя, ще й кажа. Тя не е ли с теб? Първо случаят с Хана Стар, а сега и това. Джейми е малко изтрещяла, има да мисли за куп неща. Ти най-добре би трябвало да знаеш какво е. Луси не желаеше да обсъжда личния си живот. Надявам се, че е прекарала добре рождения си ден. На Луси не и се говореше за това. Какво е времето там? Ветровито и студено. И облачно. Чака ви още дъжд, а може би и сняг в северната част на града. Ще отмине до полунощ, защото циклонът отслабва по пътя си към вас. Вие двете няма да мърдате оттам, надявам се. Ако не успея да вдигна хеликоптера, тя ще потърси кучешки впряг. Обади ми се, преди да тръгнете, и моля те, внимавай, каза Скарпета. Е, аз трябва да ида да говоря с майката на Тони Дериан. Липсваш ми. Какво ще кажеш в скоро време да вечеряме заедно или нещо такова? Разбира се, отвърна Луси. Затвори телефона и отново увеличи звука на клипа по YouTube. Мик Флитуд продължаваше да блъска по барабаните. Отпуснала и двете си ръце върху лаптопите, сякаш самата тя изнасяше рок-концерт и свиреше соло на клавишни, Луси цъкна едновременно на последната информация за времето и на един имейл, който току-що бе пристигнал в пощенската кутия на Хана Стар. Странно нещо бяха това хората. След като знаеш, че някой е изчезнал и може би дори мъртъв, защо продължаваш да му пращаш имейли? Зачуди се дали съпругът на Хана Стар, Боби Фулър, наистина е толкова тъп, че и през ум не му минава, че полицията и прокуратурата могат да следят имейла на Хана или да са възложили тази работа на компютърен експерт като нея. През последните 3 седмици Боби ежедневно пращаше съобщение на изчезналата си жена. А може и да бе съвсем наясно какво прави, може би искаше пазителите на реда да видят какво пише на своята биена име звезда, на своята цхо-цхо звезда-звезда, на своята аморемио звезда-звезда-звезда, на любовта на живота си. Така де, ако я беше убил, нямаше да й праща любовни писъмца, нали? Звезда възлюблена Фехре. Б. Пехре. Звезда-звезда любима Фехре. Б. Пехре. Звезда-звезда-звезда любов моя Итал. Пехре. От Боби Фулър. Пратено. Четвъртък, 18 декември 15, 24. До Хана. Тема. Non posso vivere senza di te, звезда. Звезда не мога да живея без теб, Итал. Б. Пехре. Мъничката ми. Надявам се, че си на някое сигурно място и четеш това. Сърцето ми се носи на крилете на моята душа и ще те намери, където и да си. Не забравяй, не мога нито да ям, нито да спя. Луси проверяй пи адреса му. Вече го познаваше от пръв поглед. Апартаментът на Боби и Хана в северен Майами Бич, където той вехнеше, криейки се от медиите в царска обстановка, която Луси познаваше прекалено добре, всъщност неотдавна се бе намирала в същия този апартамент заедно с прекрасната му крадлива съпруга. Всеки път, когато видеше имейл от Боби и се опитваше да вникне в главата му, се чудеше как ли би се чувствал той, ако вярваше, че Хана е мъртва. А може би знаеше, че е мъртва, или пък знаеше, че не е. Може да бе наясно какво точно и се е случило, защото наистина бе замесен в него. Луси нямаше представа, но когато се опитваше да се постави на мястото на Боби и да изпита някаква загриженост, не успяваше. За нея имаше значение единствено, че Хана е пожънала това, което е посяла, или пък щеше да го направи, и то по-скоро рано, отколкото късно. Тази жена заслужаваше всяко лошо нещо, което би могло да я сполети. Беше пропиляла времето и парите на Луси, а сега и крадеше нещо още по-ценно. 3 седмици с Хана, никакво време с Бъргър. Дори когато бяха заедно, все едно бяха разделени. Луси се плашеше. Кипеше вътрешно. Понякога и се струваше, че ще вземе да направи нещо ужасно. Препрати последния имейл на Боби до Бъргър, която бе в съседната стая и крачеше насам натам. Чуваше стъпките и по твърдите дъски. После насочи вниманието си към един адрес на уебсайт, който бе започнал да премигва на единия лаптоп. Сега пък какво? Каза на празния хол на градската къща, която бе наела, за да изненада Бъргър за рождения и ден. 5-звездно жилище с високоскоростен безжичен интернет, камини, пухени легла и фини ленени чершафи. В гнезденцето имаше всичко, освен онова, за което бе предназначено, интимност, романтика, забавление, и Луси винеше за това Хана, Хабджът, Боби, всички.
Чувстваше се преследвана от тях и нежелана от Бъргър. Това е абсурдно, каза Бъргър от вратата. Имаше предвид света отвъд прозорците, където всичко бе побеляло и само силуетите на дърветата и покривите се мержелееха през падащия на парцали сняг. Ще се измъкнем ли някога от тук? Я, какво е това? Промърмори Луси и кликна на един линк. Търсенето по IP адрес бе открило уебсайт, хостван от Центъра по съдебна антропология на Университета на Тенеси. С кого говореше преди малко? Попита Бъргър. С Леля ми. А сега си говоря сама. Все с някого трябва да говоря. Бъргър пренебрегна заяждането. Не смяташе да се извинява за нещо, което не зависи от нея. Не бе виновна, че Хана Стара изчезнала и че Хабджът е извратен тип, който може би разполага с някаква информация. И като че ли това не стигаше, сега пък някаква бегачка била изнасилена и убита в Сентрал Парк. Искаше и се да каже на Луси, че трябва да прояви повече разбиране. Да не е такава егоистка. Да порасне и да престане с тази своя несигурност и жажда за внимание. Не можем ли да минем без барабаните? Мигрената на Бъргър се бе върнала. Измъчваше я твърде често. Луси затвори YouTube и в хола настана тишина, не се чуваше нищо, освен огъня в газовата камина. Още от същите извратени гадости, каза тя. Бъргър си сложи очилата и се приведе над нея да погледне. Миришеше на масло за вана Аморверо и не носеше грим, но пък не и трябваше. Късата и тъмна коса бе разчорлена и тя изглеждаше адски секси по анцук без нищо под него. Ципът на горнището бе смъкнат и се виждаха съблазнителните и гърди, не че Бъргър влагаше някакъв смисъл в това. Луси не бе сигурна какво иска тя или къде витае през последните три денонощия, но със сигурност не беше тук, не емоционално. Искаше и се да я прегърне, да й покаже какво бе имало между тях преди и колко хубаво им беше. Разглежда уебсайта на фермата за трупове и се съмнявам, че го прави, защото мисли да се самоубие и да завещае тялото си на науката, рече Луси. За кого говориш? Бъргър четеше изобразената на екрана на лаптопа бланка с заглавие. Център по съдебна антропология, Университет на Тенеси, Ноксвил, въпросник за даряване на тела. Хабджът, каза Луси. Засякох влизането му в този сайт по IP адрес, защото той току-що използва фалшиво име, за да поръча. Чакай, дай да видим какво е намислил този мръсник. Да проследим дирата. Почна да отваря уеб страници. Стигаме до този екран тук. Продажба на софтуер for disk. Интерактивна компютърна програма, която работи под Windows. Класифициране и разпознаване на скелетни останки. Този е истински психопат. Това не е нормално. Казвам ти, напипали сме нещо. Хайде да бъдем честни. Напипала си нещо, защото търсиш нещо, каза Бъргър, сякаш намекваше, че Луси не е искрена. Опитваш се да намериш улики за някакво въображаемо престъпление. Намирам улики, защото той ги оставя, каза Луси. Двете спореха за Хабджът от седмици. Не знам защо си толкова резервирана. Да не мислиш, че си измислям всичко това. Аз искам да говоря с него за Хана Стар, а ти искаш да го разпнеш. Трябва да му изкараш акъла от страх, за да си развърже езика. Особено, щом няма да присъства някой проклет адвокат. И аз успях да ти осигуря това, да ти дам каквото искаш. Ако изобщо някога се измъкнем от тук и той дойде на срещата. Бъргър се дръпна от компютърния екран. Може пък в новия си филм да играе антрополог, археолог, изследовател. Нещо като похитителите на изчезналия кивот или още един от онези филми за мумии, гробници и древни проклятия. Аха, рече Луси. Влизане в кожата на героя, пълно потапяне в следващия извратен образ, писане на нов малоумен сценарий. Това ще му е алибито, когато го атакуваме с въпроси за парк Дженерали за необичайните му интереси. Не ние. Аз. Ти няма да правиш нищо, освен да му покажеш какво си открила при компютърните си търсения. Ще говорим само аз и Марино. Луси щеше да се обади на Пийт Марино по-късно, когато нямаше опасност Бъргър да подслуша разговора им. Той не изпитваше и капка уважение към Хабджът и в никакъв случай не се страхуваше от него. Марино нямаше скрупули да разследва някой известен човек или да го тикне в затвора. Докато Бъргър като че ли бе наплашена от Джът и Луси не разбираше това. Никога не бе виждала Бъргър да се плаши от никого. Ела тук. Луси я придърпа в скута си. Какво ти става? Гушна я и плъзна ръце под горнището на Анцуби. Какво те е изнервило толкова? Тази нощ ще се стои до късно.
Трябва да подремнем. Грейс Дариан имаше дълга тъмна коса и същия чип носи пълни устни като убитата си дъщеря. Носеше червено вълнено пълто, закопчено до брадичката, и изглеждаше дребна и жалка, както стоеше до прозореца, обърнат към черната желязна ограда и мъртвите, покрити с брашлян тухли на Белвю. Небето безцвятна олово. Госпожо Дариан, аз съм доктор Скарпета. Скарпета влезе в чакалнята и затвори вратата. Може би е станала грешка. Госпожа Дариан я погледна, ръцете й трепереха. Все си мисля, че не може да е вярно. Не може. Трябва да е някоя друга. Откъде сте сигурни, че е тя? Седна на малката дървена маса до машината за вода. Лицето й беше безизразно, с искрици на ужас в очите. Извършихме предварителна идентификация на дъщеря ви въз основа на личните вещи, открити от полицията. Скарпета седна срещу нея. Бившият ви съпруг също я разпозна по снимка. Онази, която сте направили тук ли? Да. Позволете ми да ви изразя най-искрените си съболезнования. А той спомена ли, че я вижда само 1-2 пъти в годината? Ще сравним заболекарските картони и ще направим ДНК анализ, ако е необходимо, каза Скарпета. Мога да ви дам информация за заболекара и. Тя все още използва моя. Грейс Дариан затършува из чантата си и на масата паднаха страка на червило и подриера. Детективът, с когото говорих, щом се прибрах и получих съобщението. Беше жена, но не мога да си спомня името й. После се обади друг детектив. Мъж. Марио, Маринаро. Гласът й трепереше и тя премигна, за да спре напиращите сълзи. Извади от чантата си малък бележник и химикалка. Пийт Марино. Госпожа Дариан надраска нещо и откъсна листчето, ръцете й се тресяха като на паралитичка. Не знам наизуст номера на заболекаря. Ето името и адреса му. Плъзна листчето към Скарпета. Марино. Да, мисля, че така беше. Той е детектив от Нью-Йоркското полицейско управление и е прикрепен към офиса на помощник окръжния прокурор Джейми Бъргър. Нейната служба ще ръководи криминалното разследване. Скарпета пъхна листчето в папката, която Рене бе оставила за нея. Той каза, че ще отидат в апартамента на Тони да вземат четката и за коса и четката и за зъби. Вероятно вече са ги взели, не знам, не са ми се обаждали, продължи госпожа Дариан с треперещ, пресекнат глас. Полицията е говорила първо с Лари, защото мен ме нямаше вкъщи. Бях закарала котката на ветеринар. Наложи се да я приспят, представяте ли си какво ужасно съвпадение? Точно с това се занимавах, докато са се опитвали да ме открият. Детективът от офиса на окръжния прокурор каза, че можете да вземете ДНК, както и от вещите в апартамента. Не разбирам откъде сте сигурни, че е тя, щом още не сте направили тези изследвания. Скарпета изобщо не се съмняваше в самоличността на Тони Дариан. Шофьорската и книжка и ключовете от апартамента и бяха в един джоб на анорака, пристигнал заедно с трупа. Рентгеновата снимка показа зараснали фрактури на ключицата и дясната ръка и тези стари травми съответстваха на получените от Тони преди 5 години, когато била блъсната от кола, докато карала колело, по информация, получена от полицията. Казвах и да не тича в града, говореше госпожа Дариан. Не мога да ви опиша колко пъти съм и го повтаряла. Но тя никога не е тичала след мръкване. Не знам защо ще тича, като вали. Тя мрази да тича, като вали, особено ако е студено. Мисля, че е станала някаква грешка. Скарпета побутна към нея една кутия с носни кърпички и каза. Бих искала да ви задам няколко въпроса, да обсъдим някои неща, преди да я видите. Може ли? След разпознаването Грейс Дариан нямаше да е в състояние да говори. Кога се видяхте или чухте последния път с дъщеря ви? Във вторник сутринта. Не мога да ви кажа точното време, но беше някъде около 10. Обадих и се и си побъбрихме. Тоест, преди 2 дни, на 16 декември. Да. Госпожа Дариан избърса очите си. И от тогава не сте имали никакви контакти с нея. Никакви обаждания, гласова поща, имейли. Ние не разговаряме всеки ден, нито пък всеки ден си пращаме имейли, но получих един СМС от нея. Мога да ви го покажа. Посегна към чантата си. Предполагам, че трябваше да съобщя за това на детектива, как се казваше. Марино. Той попита за имейла й. Каза, че трябвало да го прегледат. Аз му дадох адреса, но разбира се, не знаех паролата. Затършува за телефона и очилата си.
Обадих се на Тони във вторник сутринта, за да я питам дали иска пуйка или шунка. За Коледа. Но тя не искаше нито пуйка, нито шунка. Каза, че може да донесе риба, и аз си казах да вземе каквото иска. Беше си съвсем нормален разговор, предимно за такива работи, защото братята й ще идват за празниците. Всички щяхме да се съберем на Лонг-Айланд. Вече бе извадила телефона и си бе сложила очилата, и предлеждаше нещо с треперещи ръце. Аз живея там. Файслип. Медицинска сестра съм, болница Мърси. Подаде телефона на скарпета. Ето какво ми прати с нощи. Издърпа още кърпички от кутията. Скарпета прочете СМС-а. От Тони, още се мъча да си взема свободни дни, но Коледа е шантаво време. Трябва да си намеря заместник, а никой не иска, особено заради смяната. Хо, 917-555-1487, получено, срядък 17-20-07. И този номер, който започва с 917, е на дъщеря ви? Попита Скарпета. Да, на GSMI. Можете ли да ми кажете за какво говори тя в това съобщение? Трябваше да се погрижи Марино да научи за него. Тони работи нощна смяна и през уикендите, и се опитваше да намери някой да я замести, за да може да си вземе малко почивка по празниците, отвърна госпожа Дариан. Братята й ще дойдат. Бившият ви съпруг каза, че работела като сервитьорка в Hell's Kitchen Звезда. Звезда квартал в Ню Йорк. Б. П. Р. Типично за него да каже подобно нещо, все едно тя разнася поръчки или подмята бургери. А всъщност Тони работи в салона на High Roller Lanes, много хубаво заведение, от висока класа, не някакъв си прост боулинг клуб. Иска един ден да има собствен ресторант в някой голям хотел в Лас Вегас или Париж, или Монте Карло. С нощи била ли е на работа? В сряда обикновено не работи. От понеделник до сряда обикновено почива, а после кара дълги смени от четвъртък до неделя. Братята й знаят ли за случилото се? Попита Скарпета. Няма да е хубаво да го разберат от новините. Лари сигурно им е казал. Аз лично бих изчакала. Може и да не е вярно. Трябва да помислим за всички, които не би трябвало да го знаят от новините. Скарпета бе колкото се може по-деликатна. Тя има ли си приятел? Някаква сериозна връзка? Ами, и аз съм се чудила. През септември бях на гости в нейния апартамент и там имаше много плюшени животинки на леглото, парфюми и такива работи, а тя бе доста уклончива по въпроса откъде ги има. А в деня на благодарността непрекъснато ми пращаше СМС-и, в един момент бе щастлива, а в следващия потисната. Знаете как се държат хората, когато любовта им е завъртяла главата. Знам, че на работата си тя се среща с много хора, с много привлекателни и вълнуващи мъже. Възможно ли е да е споделила нещо с бившия ви съпруг? Например, да му е казала за някой свой приятел? Те не бяха близки. Вие просто не разбирате защо Лари прави това, не разбирате какво си е наумил. Единствената му цел е да ми отмъсти и да накара всички да мислят, че е грижовен баща, а не пропаднал алкохолик и комарджия, който е зарязал семейството си. Тони никога не би пожелала да бъде кремирана, и ако се е случило най-лошото, ще използвам погребалното бюро, което се погрижи за майка ми, Ливайни синове. Опасявам се, че докато с господин Дариан не изгладите разногласията си по въпроса за останките на Тони, не можем да освободим тялото, каза Скарпета. Ама не може да слушате него. Той изостави Тони още като бебе. Защо някой ще се интересува от мнението му? По закон спорове като вашия трябва да бъдат разрешени, ако се налага, и по съдебен път, преди да освободим тялото, каза Скарпета. Съжалявам. Знам, че последното, от което имате нужда сега, са допълнителни нерви и тревоги. Какво право има той да се появява изведнъж след 20 и не знам си колко години, да настоява за това и онова и да иска да прибере личните й вещи? Да се кара с мен в фоайето и да казва на онова момиче, че искал вещите на Тони, всичко, което било у нея, когато я докарали, а това може дори да не е тя. Да говори такива ужасни, безчувствени неща. Той е бил пиян и е погледнал една снимка. И вие му вярвате? О, Боже! Какво ли още ме чака? Кажете ми, какво е станало? Трябва да знам. Причината за смъртта на дъщеря ви е удар с тъп предмет, който е счупил черепа и е наранил мозъка, каза Скарпета. Ударили са я по главата. Гласът на госпожа Дариан потрепери, тя загуби самообладание и се разплака.
Да. Много силно. Колко пъти? Госпожо Дариан, трябва да ви предупредя, че всичко, което ви казвам, е поверително и че съм длъжна много да внимавам какво обсъждам с вас, каза Скарпета. Изключително важно е да не изтече никаква информация, която би могла да помогне на убиеца на дъщеря ви да се измъкне ненаказан за това ужасно престъпление. Надявам се, че разбирате. След като полицейското разследване приключи, можете да си уговорите среща с мен и ще обсъдим всичко в толкова големи подробности, колкото желаете. Казвате, че Тони е тичала с нощи в дъжда в северния край на Сентрал Парк. Първо на първо, какво ще прави там? Някой сети ли се е да си зададе този въпрос? Всички ние си задаваме много въпроси и за съжаление имаме твърде малко отговори, отвърна Скарпета. За сега. Но доколкото разбирам, дъщеря ви има апартамент в Горен Ист Сайт, на 2 авеню. Това е на около 20 пресечки от мястото, където са я намерили, а това не е много далеч за човек, който спортува активно. Но е била в Сентрал Парк потъмно. Била е близо до Харлем потъмно. Тя никога не би отишла да тича на такова място потъмно. Освен това мразеше дъжда. Мразеше да е студено. Онзи в гръб ли е издебнал? Тя борила ли се с него? О, Боже! Пак ще ви напомня какво ви казах за подробностите и колко предпазливи трябва да сме в момента, отвърна Скарпета. Мога да ви кажа, че не открихме видими следи от борба. Изглежда, Тони е била ударена по главата и е получила сериозна контузия, обилен кръвоизлив в мозъка, което ни говори, че е живяла достатъчно дълго, за да може тъканта да реагира по този начин. Но не е била в съзнание, нали? Данните показват, че е живяла известно време, но не е била в съзнание. Може би изобщо не е разбрала какво е станало, не е осъзнала, че е нападната. Няма да знаем със сигурност, докато не получим резултатите от някои тестове. Скарпета отвори папката, извади формуляра за здравна история и го постави пред госпожа Дариан. Бившият ви съпруг го попълни. Ще съм ви благодарна, ако му хвърлите един поглед. Хартията се тресеше в ръцете на госпожа Дариан, докато очите й се плъзгаха по редовете. Име, адрес, място на раждане, имена на родителите. Моля ви, кажете ми, ако трябва да се промени нещо, рече Скарпета. Тя имаше ли високо кръвно, диабет, ниска кръвна захар, психологически проблеми, например, да е била бременна. Лари е отбелязал не на всичко. Какво знае той, по дяволите? Да е имала депресия, пристъпи на меланхолия, промени в поведението, които са ви се сторили необичайни? Скарпета мислеше за часовника биограф. Да е имала проблеми с съня. Да сте забелязали у нея нещо различно от преди? Казахте, че напоследък не била в настроение. Може да е имала проблем с приятел или в работата, нищо чудно при сегашното икономическо положение. Някои от колежките й били съкратени, каза госпожа Дариан. И тя като всички останали понякога изпада в мрачни настроения. Особено по това време на годината. Не харесва зимата. Знаете ли да е взимала някакви лекарства? Само обичайните, без рецепта. Витамини. Тя се грижи много добре за себе си. Интересува ме кой е бил личният ти лекар или лекари. Господин Дариан не е попълнил тази част. Той няма откъде да знае. Никога не е получавал сметките. Тони живее самостоятелно още от колежа и не съм сигурна кой е лекарът ти. Тя никога не боледува, има повече енергия от всеки, когато познавам. Вечно е в движение. Знаете ли за някакви бижута, които е носила редовно? Пръстени, гривна, колие, които рядко е сваляла? Попита Скарпета. Не. Ами часовник? Не мисля. Нещо като черен пластмасов спортен часовник, електронен, голям черен часовник. Госпожа Дариан поклати глава. Виждала съм подобни часовници у хора, участващи в изследвания. Сигурна съм, че и вие сте ги виждали с вашата професия. Часовници, които следят сърдечния ритъм или се носят от хора с нарушения на съня, например. Продължи Скарпета. Надежда проблесна в очите на госпожа Дариан. Ами когато сте видели Тони в деня на благодарността? Каза Скарпета. Възможно ли е да е носила часовник като този, който ви описах? Не. Госпожа Дариан поклати глава. Точно това имам предвид. Може да не е тя. Никога не съм я виждала да носи подобно нещо. Скарпета й каза, че вече може да види тялото, и двете станаха и отидоха в съседната стая.
Тя бе малка и гола, само с няколко снимки на нью-йоркски небостъргачи на бледозелените стени. Прозорецът за наблюдение се намираше на нивото на кръста, горе-долу толкова високо, колкото ковчег върху постамент, а от другата му страна имаше стоманена преграда, всъщност вратите на асансьора, който бе издигнал тялото на Тони Дариан от моргата. Преди да отворя преградата, трябва да ви обясня какво ще видите, каза Скарпета. Искате ли да седнете на дивана? Не. Не, благодаря. Ще остана права. Готова съм. Очите й бяха ококорени и пълни с паника, дишаше очестено. Ще натисна един бутон. Скарпета посочи табло с три бутона върху стената, два черни и един червен, като на старите асансьори. И когато преградата се отвори, ще видите тялото. Да. Разбирам. Готова съм. Едва можеше да говори, толкова уплашена беше. Тресеше се като от силен студ и дишаше тежко, сякаш току-що е правила упражнения. Тялото се намира върху носилка на колелца в асансьора, от другата страна на прозореца. Главата й ще е тук, отляво. Останалата част от нея е покрита. Скарпета натисна горния черен бутон и стоманените врати се разделиха с силно стържене. През надраскания плексиглас се видя Тони Дариан, завита с син чершав, с бледо лице, с затворени очи, с безцветни сухи устни, тъмната и коса все още влажна от миенето. Майка й притисна ръце към прозореца. Пое си дъх и запищя. 2. Безпокойство човъркаше Пийт Марино, докато оглеждаше малкия едностаен апартамент и се опитваше да разгадае неговата индивидуалност и настроение, интуитивно да долови онова, което има да му каже той. За него жилищата бяха като мъртъвците. Можеха да кажат много неща, ако разбираш безмълвния им език. Първото, което го смути, бе, че лаптопа и GSM-а на Тони Дариан ги няма, а зарядните им устройства все още са включени в контактите. Тормозеше го и фактът, че като че ли нищо друго не липсваше и не беше пипано. Полицията вече бе решила, че апартаментът няма нищо общо с убийството. Но той усещаше, че някой е бил тук. Не знаеше как, това бе едно от онези чувства, които изпитваше стила си, сякаш нещо го наблюдава или се опитва да привлече вниманието му, а той не може да разбере какво е. Върна се в коридора, където униформен полицай пазеше апартамента и не пускаше никой да влиза без разрешението на Джейми Бъргър. Тя искаше жилището да остане запечатено, докато не се увери, че вече нищо в него няма да й трябва. Бе непреклонна по този въпрос, докато разговаряше с Марино по телефона, но в същото време сама си противоречеше. Не се съсредоточавай прекалено много върху апартамента и се отнасяй към него като към место престъпление. Добре де, кое от двете? Марино имаше твърде богат опит в тези неща, за да обръща голямо внимание на когото и да било, включително и на шефката си. Правеше онова, което смяташе за нужно. Що се отнасяше до него, апартаментът на Тони Дариан бе место престъпление и той щеше да го претършува из основи. Слушай, каза Марино на полицая пред вратата, казваше се Мелник. Защо не се обадиш на Бонел? Трябва да поговоря с нея за липсващите лаптопи GSM и да се уверя, че не ги е взела тя. Бонел беше следователката, която вече бе огледала апартамента заедно с екип от криминолози. Ти какво, телефон нямаш ли? Мелник се беше облегнал на стената в мъжделиво осветения коридор. До него, току до стълбището, имаше сгъваем стол. Щом Марино си тръгнеше, Мелник щеше да върне стола в апартамента и да седи там, докато не му се наложи да отиде до туалетната или не се появи нощната му смяна. Ебат изкапаната работа. Но някой трябваше да я върши. Да не би да си много заед. Попита Марино. Само защото седя тук с ръце в задника, това не значи, че не съм заед. Заед съм да мисля. Почука се с пръст по гялосаната тъмна прическа. Беше дребен мъж с телосложение на борец. Ще й се обадя, но не ме ли чу какво ти разправях. Като дойдох тук, онзи, дето го заместих, ми проглуши ушите за това какво казали криминолозите. Питали къде е телефонът. Къде е лаптопът. Но не мислят, че някой е влязъл тук и ги е взел. Няма никакви свидетелства за това. Мисля, че е съвсем очевидно какво и се е случило. Тия хора защо още тичат из парка нощем, особено пък жените? Върви ги разбери. Значи вратата е била заключена, когато са пристигнали Бонел и криминолозите? Казах ти, домоуправителят им отключил, някой си Джо, живее на първия етаж в другия край. И посочи.
Сам виждаш, няма признаци някой да е насилвал ключалката и да е влизал с взлом. Вратата си била заключена, шторите, пуснати, всичко си било съвсем нормално, недокоснато. Така ми каза онзи преди мен, а той е видял със собствените си очи какво са правили криминолозите, от начало до край. Марино изучаваше облата дръжка на вратата и ключалката, опипа ги, предварително си бе сложил ръкавици. Извади фенерче, огледа внимателно, но не видя никакви следи от взлом. Мелник беше прав. Нищо не изглеждаше повредено или наскоро отраскано. Намери ми Бонел, каза Марино, и накарай диспетчера да ни свърже директно. Защото шефката ще ме пита за това поне 50 пъти, като се върне в града, а може и по-рано. Повечето хора, които си взимат лаптопите, обикновено взимат и зарядното. Това ме притеснява. Ако криминолозите са взели компютъра, щяха да вземат и зарядното. Не са взимали нищо, каза Мелник. Може жертвата да е имала резервно зарядно, това минавало ли ти е през ума? Може да е занесла лаптопа някъде, където вече има зарядно, или пък просто си носи резервно. Според мен така е станало. Сигурен съм, че Бъргър ще ти прати писмена благодарност за твоето основаващо се на чужди думи мнение. Как е да работиш за нея? Сексът е доста добър, рече Марино. Само да ми даваше малко повече време за възстановяване. При 5-10 пъти дневно дори аз се изтощавам. Да бе, а пък аз съм Спайдърмен. Както чувам, не си падала по мъже. Гледам я и си мисля, не може да бъде. Сигурно е просто злобен слух заради високия и пост, нали? Жена с нейната власт и известност. Знаеш, ако хората говорят нещо, това не значи, че е вярно. Само не зачеквай тази тема пред гаджето ми. Тя е пожарникарка. Като го чуят, всички веднага решават, че или е лесбийка, или се снима по бански за календари. А стига бе. Има я в календара на пожарникарките. Таз годишният ли? Ще взема да си поръчам един. Казах, че така решават хората. Затова те питам, тази работа с Джейми Бъргър предположение ли е, или не? Трябва да призная, че много ми се иска да разбера. Из целия интернет се говори за нея и онази, дъщерята ли беше, или племенницата на доктор Скарпета. Момичето, което по-рано работеше за ФБР, а сега прави компютърните проучвания за Бъргър. Искам да кажа, Джейми Бъргър наистина ли толкова мрази мъжете, че ги праща в затвора? Понеже почти винаги онези, които праща зад решетките, са мъже. Не че жените извършват кой знае колко сексуални престъпления, но все пак. Ако някой знае истината, трябва да си ти. Не чакай филма. Прочети книгата. Книгата. Мелник седна на сгъваемия стол и извади телефона от калъфа на служебния си колан. Каква книга? Може би ти трябва да я напишеш, като си толкова любопитен. Марино се загледа към дъното на коридора, кафяв килим, опушени бежови стени и общо 8 апартамента тук, на втория етаж. Мен ако питаш, не искам цял живот да върша тая лайняна работа. Може би трябва да стана следовател. Мелник продължаваше да дърдори, като че ли на Марино му пукаше и като че ли бяха първи приятели. Да ме назначат в службата на Джейми Бъргър като теб, стига да не е мъжемраз къде, то се знае. Или може би в специализирания отряд за борба с банковите обири на ФБР или в службата за борба с тероризма, или нещо такова, където всеки ден ходиш в истински офис, имаш си служебна кола и всички те уважават. Няма портиер, каза Марино. За да влезеш в тази сграда, трябва или да имаш ключ, или да звъннеш на някого да те пусне, както ти пусна мен, когато дойдох. След като влезеш в фоайето с пощенските кутии, имаш избор. Да завиеш наляво, да минеш по край 4 апартамента, включително този на домоуправителя, и да се качиш по стълбите. Или да завиеш надясно, да минеш по край пералното помещение, стаите за поддръжка и общия склад и да се качиш по другите стълби. Само един етаж по-нагоре удобно се озоваваш на няма и 2 метра от вратата на Тони. Ако някой е влязъл в апартамента и, може би е имал от някъде ключове, така че да дойде и да си тръгне, без съседите да го забележат. Отдавна ли седиш тук? От 2. Нали ти казах, преди мен имаше друг. Мисля, че са пратили човек веднага, щом са открили тялото. Да, знам. Бъргър има пръст в тази работа. Колко хора си видял? Имам предвид от живеещите тук. Откакто дойдох ли? Никого. Чули си да тече вода, някой да говори, изобщо някакъв шум от другите апартаменти? Как да чуя? Аз седя или тук на стълбището, или в апартамента.
Нищо не съм чул, но съм тук. Отколко? Той си погледна часовника. От 2 часа, не повече. Марино прибра фенерчето в джоба на пълтото си. По това време всички са навън. Тази сграда не е подходяща за пенсионери и домошари. Първо, няма асансьор, така че ако си стар, сакат или болен, няма да дойдеш да живееш тук. Няма таван на наемите и хората не живеят на кооперативни начала, не са сплотена общност, няма наематели, които да са тук от дълго време, средната дължина на престоя е 1-2 години. Много от тях са сами или двойки без деца. Средна възраст – около 30-те. 40 апартамента, 8 от които в момента са празни, и предполагам, че тук рядко се мяркат агенти на недвижими имоти да досаждат на домоуправителя. Защото икономиката е скапана и това е една от причините да има толкова много празни апартаменти, всичките освободени през последните 6 месеца. Ти пък откъде знаеш? Да не си като оная от филма «Медиум»? Марино извади от джоба си пачка с гънати листчета. От Кит Звезда. Получих списък на всички живущи в сградата, кои са, с какво се занимават, дали са били арестувани, къде работят, къде пазаруват, какви коли имат, кого чукат. Звезда Китс Криминален информационен център. Служба, създадена през 2005 година. В Ню Йорк, чиято цел е да снабдява с бърза информация служителите на реда. Б. П. Р. Не съм ходил там. Китс се намираше на Полис Плаза номер 1 и в представите на Марино бе нещо като командния мостик на космическия кораб Ентерпрайз, на практика движеше всички операции на Нью-Йоркското полицейско управление. Няма домашни любимци, каза Марино. Какво общо имат пък домашните любимци? Мелник се прозя. Откакто ме прехвърлиха вечерна смяна съм като парцал. Не мога да спя. С гаджето се разминаваме като кораби в нощта. В сграда, където хората не са си вкъщи денем, кой разхожда кучето? Продължи Марино. Наемите тук почват от 1200. Такива наематели не могат да си позволят да плащат на някой да им го разхожда, а и нямат време да се занимават с това сами. Което ме връща на моята мисъл. Тук не е особено оживено, няма кой да те види или да те чуе. Не и през деня, както казах. Затова аз бих избрал именно това време, за да се вмъкна в апартамента и, ако съм замислил нещо нечисто, щях да вляза, без да се крия, когато на улицата, по тротуара имам предвид, е оживено, но вътре в сградата е пусто. Напомням ти, че тя не е била нападната тук, рече Мелник. Убита е, докато е тичала в парка. Намери Бонел. Това ще е добро начало на обучението ти за следовател. Току виж от теб излязъл нов Дик Трейси. И се върна в апартамента. Остави вратата отворена. Тони Дериан бе живяла подобно на много хора, които правят първите си стъпки, в тясно жилище, което Марино сякаш изпълваше от край до край. Имаше чувството, че целият свят внезапно се е свил около него. 40 квадрата, най-много. Не, че неговият апартамент в Харлем бе много по-голям, но поне имаше отделна спалня и не бе принуден да спи в проклетата дневна, имаше и общ заден двор с съседите, с изкуствена трева и маса и столове, не беше кой знае какво, но все пак беше по-цивилизовано от това тук. Когато бе дошъл, преди около половин час, направи онова, което винаги правеше на место престъпления, огледа обстановката, без да се спира на конкретни детайли. Сега се зае с по-подробен оглед. Започна от ентрето, където едва имаше място да се обърне. Единствената мебел тук бе малка масичка от ратан, а върху нея имаше сувенирен пепелник от Caesars Palace звезда. Може би Тони си беше оставила ключовете в него, онези на ключодържателя с сребърни зарчета, открити в един джоб на анорака, който бе носила по време на убийството. Може пък да беше същата като баща си, да обичаше хазарта. Марино бе проверил бащата, Лоренс Дериан, някое и друго шофиране в нетрезво състояние, обявил банкрут, преди няколко години се забъркал в комърджийска мрежа в Бърган Каунти, Ню Джерси. Имаше данни, че е свързан с организираната престъпност, може би с мафиотската фамилия Дженовезе, но обвиненията бяха свалени. Беше буклук, непрокопсаник, бивш биоелектрически инженер от МТИ, зарязал семейството си. С две думи, безотговорен баща. Точно от онзи тип хора, които тласкат дъщерите си към връзки с неподходящи мъже. Звезда хотел с казино в Лас Вегас. Б. П. Р. Тони не приличаше на пияница. Впечатлението,
което бе оставила досега у Марино, не беше за купонджийка, даже напротив, беше за амбициозна и упорита, маниачка на тема фитнес и здраве млада жена. Върху ратановата масичка до вратата имаше нейна снимка в рамка, как тича в някакво състезание, може би маратон. Изглеждаше добре, като модел, с дълга тъмна коса, висока и по-скоро слаба, типично тяло на бегачка, с тесен ханш и малки гърди, а на лицето и бе застинал израз на свирепа решителност. Тичаше по някаква улица сред тълпа други бегачи, а събралите се отстрани зрители ги приветстваха. Марино се зачуди кой и кога е правил снимката. На две крачки от входната врата бе кухнята. Печка с два котлона, хладилник, мивка, три шкафа, две чекмеджета, всичко в бяло. Върху плота лежеше на купчина пощата и нищо от нея не бе отворено, сякаш то ни е оставила там на влизане и се е заела с други работи или просто не се е интересувала от нея. Марино прегледа няколко каталога и рекламни брошури с купони, той ги наричаше пощенски буклук, и едно листче ярко-розова хартия, което уведомяваше живущите в сградата, че утре, 19 декември, водата ще бъде спряна от 8 сутринта до обяд. В сушилката за съдове от неръждаема стомана имаше нож за масло, вилица, лъжица, чиния, купа и чаша за кафе с картинка от комикса Фарсайт. Как хлапето от училището за надарени деца ми две елбута врата, на която пише дръпни. Мивката бе празна и чиста, до нея имаше гъба и бутилка течен препарат, на плота нямаше трохи, нито следи от храна, дъсченият пот беше без петънце. Марино отвори шкафа под мивката и видя малка кофа за буклук. В бялата найлонова торбичка имаше бананова кора, потъмняла и вмирисана, няколко сбръчкани боровинки, кутия от соево мляко, утайка от кафе и много хартиени кърпички. Разгъна няколко. Миришеха на мет и цитруси, на нещо като амонячна вода с аромат на лимон, може би препарат за почистване на мебели и стъкло. Забеляза бутилка с лимонов уиндекс, бутилка с препарат за дърво, съдържащ челен восък и портокалово масло. Изглежда, Тони бе много работлива, може би дори вманиачена, и бе чистила и подреждала, когато е била за последно вкъщи. За какво ли беше използвала уиндекса? Марино не виждаше нищо стъклено. Отиде до прозореца, надзърна зад шторите и прокара пръст по стъклото. Прозорците не бяха мръсни, но пък и не изглеждаха да са мити наскоро. Може би бе избърсала някое огледало или нещо такова, или може би някой друг бе чистил тук, за да заличи отпечатъците и следите от ДНК, или поне си е мислил, че ги заличава. Марино се върна в кухнята и прибра хартиените кърпички от буклука в плик за улики. Щеше да ги провери за ДНК. В хладилника имаше няколко кутии зърнена закуска каши, още соево мляко, боровинки, сирена, кисело мляко, маруля, доматчета, пластмасова кутия спагети с сос, който приличаше на пармезан, може би приготвени за ядене навън, или пък бе вечеряла някъде и си бе взела останалото за вкъщи. Кога? Снощи ли? Или пък за последен път бе яла в апартамента си, купа каши с банани, боровинки и кафе. Закуска? Само че не бе закусвала тази сутрин, това бе адски сигурно. Дали е закусвала тук вчера сутринта, а после я е нямало цял ден и може би е вечеряла навън, в някое италианско заведение? А после какво? Върнала се е вкъщи, прибрала е останалите спагети в хладилника и е излязла да тича в дъждовната нощ. Помисли си за съдържанието на стомаха и му стана любопитно какво ли е открила Скарпета при аутопсията. Беше се опитал да се свърже с нея няколко пъти след обед, беше и оставил съобщения. Върна се в дневната. Шумът от уличното движение по второ авеню бе силен, автомобилни двигатели, клаксони и сновящи по тротуарите хора. Този постоянен шум и оживление може би бяха създавали у Тони фалшиво чувство на сигурност. Не бе много вероятно да се е чувствала изолирана тук, на един етаж над улицата, но сигурно бе държала шторите пуснати след стъмване, за да не може никой да надзърта. Според Мелник били пуснати, когато дошли Бонел и криминолозите, което предполагаше, че го е направила Тони. Ако за последно бе яла тук вчера сутринта, нима не си беше направила труда да ги вдигне, когато е станала? Тя явно обичаше да гледа през прозорците, защото бе сложила между тях малка масичка и два стола. Масичката бе чиста, с една сламена подложка върху нея, и Марино си представи как Тони вчера сутринта седи и си яде закуската. Но на спуснати штори. Между прозорците имаше плоскоекранен телевизор, окачен на стената, 32-инчов Samsung. Дистанционното му бе на масичката за кафе до канапето. Марино го взе и натисна бутона за включване, за да види какво е гледала за последно.
Телевизорът светна и показа новините на CNN. Един от водещите говореше за убийството на бегачка в Сентрал Парк, чието име още не е обявено от властите, след което пуснаха коментар на кмета Блумбърг, а после и на полицейския комисар Кели, обичайните дрънканици на политиците и отговорните лица, имащи за цел да успокоят обществото. Марино слушаше, докато темата не се смени с последния скандал с държавната помощ за АИК. Остави дистанционното на масичката за кафе, точно откъдето го бе взел, извади бележника си, записа на кой канал е бил включен телевизорът, като се чудеше дали криминолозите или Бонел са забелязали това. Вероятно не. Запита се когато ни е гледала новините. Дали това е било първото, което е правила, щом стане сутрин? Дали е пускала новините през деня, или ги е гледала преди лягане? Къде е седяла, когато ги е гледала за последно? Телевизорът бе завъртян към двойното легло. То бе застлано с светло-синя сатенена покривка, а на възглавниците имаше три плюшени животинчета, енот, пингвин и щраус. Марино се зачуди дали някой ги е подарил, може би майка й, едва ли бяха от приятел. Не приличаха на нещо, което би подарил мъж, освен ако не е гей. Марино побутна пингвина с пръст, за да види името на производителя, после провери и другите две играчки. Гунт. Записа си го. До леглото имаше нощна масичка с чекмедже. В него имаше пиличка за ногти, няколко батерия, а малко шишенце мотрин, две стари книги с меки корици за истински престъпления, историята на Джефри Дамър, американски кошмар и Егейн, психо. Марино записа заглавията, после прелисти книгите, за да види дали Тони не си е водила някакви бележки, но не откри нищо. Между страниците на историята на Джефри Дамър бе пъхната касова бележка с дата 18 ноември 2006, явно тогава книгата бе купена на старо, от Моузбук с Бъркли, Калифорния. Жена, която живее сама, да чете такива страхоти? Може би някой ги беше дал. Той ги прибра в плик за улики. Щяха да заминат в лабораторията, за да ги проверят за отпечатъци и ДНК. Просто имаше някакво предчувствие. Отляво на леглото беше гардеробът. Дрехите вътре бяха модни и секси, гамаши, туники, пуловери в ярки цветове, ниско изрязани блузки с апликации, чорапогащи, няколко лъскави рокли. Марките не му говореха нищо, но пък той не бе спец по модния дизайн. Baby Fat, Kogi, Ken Sigel. Имаше и десетина чифта обувки, включително маратонки Asics като онези, които бе носила по време на убийството, и подплатени с овча кожа ботуши за зимата. Ленените чершафи бяха сгънати и наредени на една полица отгоре, до някаква картонена кутия. Той я свали и надзърна вътре. DVD-A с филми, предимно комедии и екшени, поредицата за бандата на Оушън, още една препратка към хазарта. Бе харесвала Джордж Клуни, Брад Пит, Бен Стилър. Нищо особено жестоко или страшно като книгите до леглото й. Може би вече не си купуваше DVD-A, а гледаше филми, включително ужаси или каквито там харесваше. А може да ги гледаше на лаптопа си. Къде, по дяволите, беше лаптопът ти? Марино направи снимки и си записа още неща. Хрумна му, че досега не е видял зимно пълто. Имаше няколко шушляка и дълго червено вълнено пълто, старомодно на вид, може би от гимназията, може би наследено от майка или от някой друг, но къде беше дебелото зимно пълто, с което би трябвало да ходи из града в ден като днешния? Шуба или скиорско яке, нещо добре подплатено? Имаше купища обикновени дрехи, множество спортни екипи, включително анораци и якета, но с какво ходеше на работа? С какво излизаше по задачи или на вечеря, или с какво излизаше да тича, когато е наистина студено? Само по лекия анорък, който според Марино не се връзваше дори с лошото време предната вечер. Влезе в банята и запали лампата. Бяла мивка, бяла вана с душ, синя завеса с рибки и бяла лента по края. Няколко снимки в рамки върху белите плочки на стените. Пак тя, как бяга, но не в същото състезание като на снимката в антрето. Номерата й бяха различни, явно бе участвала в много състезания. Изглежда, наистина си падаше по това, а също и по парфюмите, на плота имаше 6 шишенца с различни аромати, всичките маркови. Фенди, Джорджо Армани, Ескада, и той се зачуди дали ги купува от магазини с намаление, или ги поръчва онлайн с 70% отстъпка, както бе направил самият той преди около месец, когато пазаруваше отрано за Коледа. Само дето вече си мислеше,
че е лоша идея да подарява на Джорджия Бакарди парфюм, наречен проблем, който бе купил за 21,10 долара, огромно намаление, защото беше без кутийка. Когато го бе открил в eBay, му се бе сторило забавно и флиртаджийско. Сега вече не му беше толкова забавно, защото двамата наистина си имаха проблеми. Толкова проблеми, че непрекъснато се караха и все по-рядко се виждаха или говореха по телефона, същите предупредителни знаци както винаги. Историята се повтаряше. Марино никога не бе имал връзка, която да просъществува дълго, иначе изобщо нямаше да почне да излиза с Бакарди, а щеше да е щастливо женен, може би за Дорис. Отвори аптечката над мивката, знаеше, че едно от първите неща, за които ще го попита Скарпета, е какво е намерил там. Мотрин, мидол, бинтове за спортисти, лепенки, средства против мазоли и много витамини. Имаше 3 рецепти, всичките за едно и също лекарство, но издадени по различно време, последната точно преди деня на благодарността. Дифлукан. Марино не беше фармацевт, но знаеше за дифлукан и бе съвсем наясно какво означава, ако жената, по която си пада, го взема. Може би Тони имаше хроничен проблем с гъбични инфекции, може би правеше много секс, или пък бе свързано с цялото това тичане, с носенето на клинове и спарващи тъкани като лаче на кожа или винил. Задържането на влагата бе враг номер едно, както му бяха повтаряли винаги, а също и прането на дрехите в недостатъчно гореща вода. Беше чувал, че някои жени слагали гащичките си в микровълновата, а пък една, с която бе излизал, докато работеше в полицейското управление в Ричмънд, изобщо бе престанала да носи, твърдеше, че циркулацията на въздуха била най-добрата защита, срещу което той нямаше нищо против. Марино направи опис на всичко, което откри в аптечката и подмивката, предимно козметични продукти. Още беше в банята и правеше снимки, когато се появи Мелник, говореше по телефона си и му показа с вдигнат палец, че е издирил детектив Бонел. Марино взе телефона и каза: «Да. С какво мога да ви помогна?» Гласът бе женски, приятен, нисък, точно каквито Марино харесваше. Той не познаваше Бонел, изобщо не бе чувал за нея до днес. Това не беше чак толкова изненадващо в полицейско управление с размерите на Нью-Йоркското, където работеха около 40 000 полицай, 6 000 от тях – детективи. Марино кимна на Мелник да излезе и да го чака в коридора. «Имам нужда от малко информация», каза след това. «Работя с Бъргър. Не мисля, че сме се срещали с вас. Аз общувам директно с помощник окръжните прокурори», каза тя. «Вероятно за това не сме се срещали. Никога не съм чувал за вас. От кога сте в убийства?» «Достатъчно отдавна, за да знам, че трябва да избягвам триъгълните схеми. Да не сте математичка. Ако Бъргър иска информация, нека ми се обади лично». Марино бе свикнал хората да се опитват да го заобиколят, за да стигнат до Бъргър. Бе свикнал да слуша всякакви глупости за това защо някой си трябвало да говори с нея, а не можел да говори с него. Бонел явно не бе в убийство от много отдавна, иначе нямаше да се държи толкова нахакано и отбранително, а може би беше чула разни слухове и бе решила, че не харесва Марино, още преди да се запознае с него. «Знаете ли, тя в момента е малко заета», рече той. «Затова ме натовари да търси отговори вместо нея. Не иска утре денят и да започне с обаждане от кмета, който се интересува какво, по дяволите, се прави, за да бъдат предотвратени още загуби за туристическия бизнес или каквото е останало от него. Когато седмица преди Коледа в Сентрал Парк изнасилват и убиват млада жена, която е излязла да потича, човек токовиш си променил намерението да доведе тук жената и децата, за да гледат Рокетс. Предполагам, че не е говорила с вас. Напротив. Защо мислите, че съм в апартамента на Тони Дериан? Ако Бъргър иска информация от мен, има номера ми», каза Бонел. «С радост ще се погрижа за всичко, което е нужно. Защо ме разигравате?» Разговорът продължаваше по-малко от минута, а Марино вече беше бесен. «Кога за последно сте говорили с нея? Защо питате? Тук ставаше нещо. Нещо, за което Марино не знаеше. Може би ще е по-добре да отговорите на въпроса ми», рече Бонел. «Тези неща действат двупосочно. Вие питате мен. Аз питам вас. Вашите хора още не бяха разчистили местопрестъплението в парка, когато говорих с нея. В мига, що ми съобщиха за станалото, тя се свърза с мен по телефона, защото ръководи скапаното разследване.
Сега Марино бе този, който говореше отбранително. Цял ден разговарям с нея по шибания телефон. Не беше съвсем вярно. Бе говорил с Бъргър 3 пъти, за последно преди около 3 часа. Това, което се опитвам да ви кажа, продължи Бонел, е, че може би трябва да поговорите пак с нея, вместо да говорите с мен. Ако исках да говоря с нея, щях да се обадя на нея. Обаждам се на вас, защото имам въпроси. Да нямате някакъв проблем с това? Марино крачеше възбудено из апартамента. Може би. Как казахте, че ви е първото име? И не ми давайте инициалите си. Л. А. Бонел. Марино се зачуди как ли изглежда и на колко години е. Радвам се да се запознаем. Аз съм П. Р. Марино. Също като в Public Relations, което е един от специалните ми таланти. Искам от вас само потвърждение, че не сте взимали лаптопа или GSM-а на Тони Дериан. Че те не са били тук, когато сте пристигнали. Не бяха. Само зарядните. Тони имала ли е чантичка или портмоне? Ако изключим 2 празни чанти в дрешника, не виждам нищо, което би могла да носи обикновено. А се съмнявам, че е взимала чантичката с себе си, докато е тичала. Настъпи пауза. После дойде отговорът. Не. Не съм видяла нищо такова. Е, това е важно. Значи, ако е имала чантичка или портмоне, те липсват. Взимали ли сте нещо от тук за лабораторията? За сега не смятаме апартамента за местопрестъпление. Интересно защо го изключвате напълно и решавате, че той няма никаква връзка. Откъде знаете, че убиецът не е човек, когато е познавала? Човек, който е идвал в дома й? Тя не е била убита в къщи и няма никакви следи от проникване с взлом, кражба или ровичка на извещите й. Каза го все едно говори на пресконференция. Виж какво, говориш с друго ченге, а не с шибаните медии, рече Марино. Единственото необичайно е, че липсват лаптопът и GSM-ът. И може би чантичката и портмонето й. Добре, съгласна съм, че трябва да изясним това, каза Бонел вече малко по-дружелюбно. Ще се заемем с подробностите по-късно, когато Джейми Бъргър се върне и можем да се съберем на съвещание. Струва ми се, че би трябвало да се притеснявате повече за апартамента на Тони, за това, че някой може да е проникнал в него и да е отнесъл липсващите вещи. Марино не смяташе да се отказва. Нямаме причина да мислим, че тя самата не ги е занесла някъде. Бонел определено знаеше нещо, но нямаше да му го каже по телефона. Например, може да си е носила GSM-а, докато е тичала в парка с нощи и убиецът да го е взел. Може, когато е излязла да тича, да е тръгнала от друго място, от дома на някоя приятелка или приятел. Трудно е да се каже кога е била за последно в апартамента си. Трудно е да се кажат доста неща. Говорили ли сте с свидетели? А вие какво си мислите, че правя? Че се размотавам измола? Тя също започваше да се вбесява. Например, тук, в сградата, каза Марино. Настъпи пауза, която той изтълкува като нежелание от нейна страна да му отговори, затова добави, ще предам всичко това на Бъргър веднага, щом свърша разговора си с вас. Предлагам да ми съобщите всички подробности, за да не се налага да й казвам, че съм имал проблеми с сътрудничеството ви. Ние двете никога не сме имали проблеми с сътрудничеството. Чудесно! Нека си остане така и занапред. Попитах ви нещо. С кого сте говорили? С 2 свидетели, рече Бонел. Един мъж, който живее на нейния етаж, казва, че я видял да се прибира вчера късно след обед. Тък му се бил върнал от работа и тръгвал към фитнеса, когато видял Тони да се качва по стълбите. Отключила вратата на апартамента си, докато вървял по коридора. В посока към нея ли? Има стълбище и в 2 края на коридора. Той ползвал стълбището до своя апартамент, а не онова до нейния. Значи казвате, че не се е приближил, не я е разгледал добре. Ще обсъдим подробностите по-късно. Може би като говорите Джейми, ще й кажете, че трябва да се съберем на съвещание, отвърна Бонел. Трябва да ми дадете подробностите сега. Приемете го като непряко указание от нея, рече Марино. Опитвам се да си представя онова, което ми описахте току-що. Човекът видял Тони от своя край на коридора, от около 30 метра разстояние. Лично ли разговаряхте с този свидетел? Непряко указание. Това е нещо ново. Да, лично говорих с него. Номерът на апартамента му. 210, през 3 врати от апартамента на жертвата, отляво. В другия край на коридора.
Ще се отбия там на излизане, рече Марино и измъкна сгънатия доклад на Киц, за да провери кой живее в апартамент 210. Не си е вкъщи. Каза ми, че заминава извън града за дълъг уикенд. Носеше два сака и самолетен билет. Мисля, че вървите погрешен път. Какво имате предвид? Проклятие! Какво не му бяха казали? Имам предвид, че вашата и моята информация може би се различават, отвърна Бонел. Опитвам се да ви кажа нещо, да ви дам непряко указание, както го наричате, но вие не внимавате. Вижте какво, хайде аз да ви кажа моята информация и може би вие ще ми кажете вашата. Греъм Турет, прочете Марино от доклада на Киц. 41 годишен, архитект. Моята информация се състои от онова, което откривам, когато почна да търся. Нямам представа откъде взимате вие вашата, но май не си правите труда да я търсите. Да, именно с Греъм Турет говорих, каза Бонел. Като че ли вече не беше ядосана, по-скоро предпазлива. Този Греъм Турет бил ли е близък с Тони? Попита Марино. Каза, че не. Каза, че дори не знае ли името й, но е сигурен, че я е видял да влиза в апартамента си вчера около 6 часа. Каза, че си носила пощата. Нещо, което приличало на писма, списания и някакъв флаер. Не ми харесва да обсъждам всичко това по телефона, а и линиите на изчакване на апарата ми вече побесняват. Трябва да затварям. Когато се върне Джейми, ще се съберем и ще поговорим. Марино не бе споменал, че Бъргър е извън града. Помисли си, че Бонел е разговаряла с нея, но няма намерение да му казва за какво. Бъргър и Бонел знаеха нещо, което той не знаеше. Какъв флаер? Попита Марино. От ярко-розова хартия. Каза, че го познал отдалеч, защото този ден всички били получили такива, т.е. вчера. Проверихте ли пощенската кутия на Тони, докато бяхте тук? Попита Марино. Домоуправителят я отвори по моя молба, каза Бонел. За да я отвориш, трябва да имаш ключ. Нейният бил в джоба й, когато са я открили в парка. Ще ви го кажа последния начин. Имаме доста деликатна ситуация. Да, знам. Сексуалните убийства в Сентрал парк обикновено са деликатни ситуации. Видях снимките от местопрестъплението, макар и не благодарение на вас. Трябваше да ги взема от ССМ, от техните следователи на смъртни случаи. Три ключа на ключодържател с късметлийски зарчета, които не се оказали толкова късметлийски. Пощенската кутия беше празна, когато я проверих тази сутрин, каза Бонел. Имам домашния телефон на този Турет, но не и GSM-а му. Може би ще ми пратите координатите му по имейла, за да съм и под ръка, ако поискам да говоря с него. Марино и даде имейл адреса си. Трябва да погледнем какво е записано на охранителната камера. Предполагам, че има камера отпред на сградата или на някое друго място наблизо, така че да можем да видим кой е влизал и излизал. Мисля, че е добра идея да говоря с някой от моите сътрудници в Киц и да ги помоля да се свържат с камерата в реално време. Че защо? Попита тя малко объркано. Наш полицай дежури там денонощно. Да не би да мислите, че престъпникът ще се върне в жилището й, че то по някакъв начин е свързано с убийството? Никога не се знае, рече Марино. Убийците са странни хора, параноици. Понякога живеят от другата страна на улицата или пък в съседния апартамент. Откъде да знаем? Искам да кажа, че ако Киц успее да ни свърже с каквато там мрежа от охранителни камери има наблизо, ще можем лично да направим запис от тях, за да сме сигурни, че някой няма да го изтрие по погрешка. И което е още по-важно, Бъргър ще иска видеозаписа. Ще иска и в файла с обаждането на номер 911, разговора с човека, който е открил трупа тази сутрин. Не е бил само един, отвърна Бонел. Няколко души са се обадили, сторило им се, че видели нещо, докато минавали оттам с колите си. А откакто го пуснаха по новините, телефоните ще се скъсат да звънят. Трябва да поговорим. Нека да сме само двамата. То се е видяло, че няма да млъкнете, защо да не поговорим на четири очи? Също така трябва да вземем разпечатка на телефонните разговори на Тони и да влезем в имейла й, продължи Марино. Да се надяваме, че ще има някакво логично обяснение за GSM-а и лаптопа, например, че ги е оставила у някой приятел. Същото важи за чантичката и портмонето й. Както казах, нека да поговорим на четири очи. Нали говорим на четири уши? Марино нямаше да позволи на Бонел да командва. Може би ще се появи някой, който ще каже,
че Тони му е била на гости, излязла е да тича и не се е върнала. Ако намерим лаптопа и GSM-а и чантичката и портмонето й, може да се почувствам малко по-добре. Защото в момента не се чувствам никак добре. Случайно да сте забелязали снимката и на масичката до входната врата? Марино излезе в антрето и взе снимката. Тя тича в състезание, носи номер 343. Има още няколко такива в банята. Какво искате да кажете? На никоя от снимките не носи слушалки или iPod. В апартамента и също не открих нищо, което да прилича на iPod или Walkman. Говоря за опасността от това да си набиеш нещо в ума, каза Марино. Маратонците, хората, участващи в надбягвания, не бива да слушат музика. Забранено им е. Когато живеех в Чарлстън, публикуваха това на първа страница на вестниците по време на маратона на морските пехотинци. Заплашваха да дисквалифицират бегачите, ако се появят с слушалки. Не разбирам. Ако някой се промъкне зад теб, за да те цапардоса по главата, може би ще имаш по-добър шанс да го чуеш, ако не си надул музиката до дупка. А както изглежда, Тони Дариан не е слушала музика, докато е тичала. Въпреки това някой е успял да се приближи изотзад и да я прасне по главата, без тя дори да се обърне. Това изобщо ли не ви смущава? Възможно е убиецът да я е нападнал отпред и тя да се е обърнала или навела, за да предпази лицето си, рече Бонел. А и не е била ударена точно по тила, а малко вляво, за духото. Така че може да е започнала да се обръща, реагирала е, но е било прекалено късно. Може би си правите разни допускания, защото ви липсва информация. Обикновено когато хората реагират и се опитват да се предпазят, инстинктът им е да вдигнат ръце и тогава получават защитни наранявания, каза Марино. На снимките от местопрестъплението, които видях, тя няма такива, но още не съм говорил с Скарпета. Когато говорим, ще го потвърдя. Изглежда, сякаш Тони Дариан не е подозирала нищо и изведнъж се е озовала на земята. Това ми се струва малко необичайно за жена, която тича потъмно и вероятно е свикнала да е на штрек за всичко около себе си, защото тича често и не носи слушалки. Да не би да мислите, че е участвала в надбягване? И какво ви кара да мислите, че никога не носи слушалки? Може да е носила и убиецът да е взела iPod-а или Walkman-а. Според всичко, което знам за сериозните бегачи, те не носят слушалки, независимо дали са на състезание или не, особено пък в града. Огледайте се само. Покажете ми някой сериозен бегач в Нью-Йорк, който носи слушалки, така че да може да навлезе в велосипедната алея или да го сгази някой разсеян шофьор, или да го нападнат в гръб. Вие да не би да сте бегач. Вижте, не знам каква е информацията, която имате и явно не желаете да споделите, но информацията, с която съм се здобила с чрез взиране в онова, което ми е под носа, гласи, че когато не знаем нищо, трябва да се пазим от прибързани заключения. Съгласна съм. Точно това се опитвам да ви внуша, П.Р. Марино. Какво означава Л.А.? Освен град в Калифорния, нищо. Ако искате да ме наричате по друг начин, освен Бонел или Тъпачко, можете да ми викате Елей. Марино се усмихна. Може би тази жена не бе толкова безнадеждна. Виж какво, Елей, каза той. Смятах след няколко минути да тръгвам към High Roller Lanes. Защо не се срещнем там? Играеш ли боулинг? Мисля, че човек трябва да има коефициент на интелигентност под 60, иначе не му дават обувки. По-скоро 70. Мен доста ме бива, каза Марино. Освен това си нося мои обувки. 3. Скарпета не бе изненадана, че Марино се е опитвал да се свърже с нея. Имаше две съобщения от него на гласовата поща, а преди няколко минути и бе пратил SMS, изпъстрен с типичните му грешки и почти неразгадаеми съкръщения, без никакви препинателни знаци или главни букви, освен онези, които BlackBerry-то му поставяше автоматично. Марино още не бе разбрал как се вмъкват символи и интервали, а и най-вероятно изобщо не го беше грижа. Бъргарик както зехне, но върне тази вече, иска подрот Дариан, аз имам не, ще да добвя и много въпсиб бади се. Марино и напомняше, че Джейми Бъргър е извън града. Да, на Скарпета това и бе добре известно. Когато Бъргър се върне в Нью-Йорк тази вечер, продължаваха иероглифите на Марино, ще очаква да чуе резултатите от аутопсията и всичко, което Скарпета може да знае за уликите, тъй като за случая отговаряше отделът за сексуални престъпления на Бъргър. Чудесно! Това също нямаше нужда да и го казват. Марино отбелязваше,
че има информация и въпроси, за това да му се обади, когато може. Пак чудесно, защото и тя имаше да му казва много неща. Опита се да му прати отговор, докато вървеше към кабинета си, и за пореден път се подразни от Блекбърито, което Луси бе купила преди две седмици. Това бе мила и щедра изненада, която Скарпета смяташе за троянски кон, нещо, което са дотъркаляли в задния ти двор и което крие само неприятности. Племенницата й бе решила, че Бъргър, Марино, Бентън и Скарпета трябва да притежават същия страхотен свръхмодерен електронен помощник като нея, и се бе нагърбила с задачата да създаде общ сървър, или както го описваше тя, среда с двупосочно удостоверяване, тройно криптиране на данните и защитна стена. Новото устройство бе снабдено с тъчскрин, камера, GPS, мултимедиен плеер, безжичен имейл, чат, с други думи, повече възможности, отколкото Скарпета имаше време или желание да усвои. За сега тя не беше в добри дипломатически отношения със своя смартфон и бе сигурна, че този умен телефон е по-умен от нея. Спря, за да набере с палци съобщението на LCD дисплея. Налагаше и се да изтрива и набира отново всеки втори символ, защото, за разлика от Марино, не пращаше съобщения, изобилстващи от грешки. Ще се обадя по-късно. Трябва да се срещна с шефа. Имаме проблеми, задръж нещата. Нямаше намерение да навлиза в повече подробности, защото питаеше силно недоверие към SMS-ите, но и бе все по-трудно да ги избягва, след като всички други ги ползваха. Въздухът в кабинета и се бе пропил с гадната миризма на застоял чизбургер и пържени картофи, обядът и бе на път да се превърне в археологическа ценност. Тя хвърли кутията в кошчето, а самото кошче изнесе пред вратата. После почна да пуска шторите на прозорците с изглед към гранитните стъпала пред входа на ССМ. Често се случваше там да седят роднини и приятели на пациентите, когато не ги свърташе в фоайето. Спря за момент и загледа как Грейс Дериан се качва на задната седалка на един мръсно бял Dodge Charger, вече не толкова разтреперена, но все още очевидно потресена и сломена. При огледа на тялото едва не бе припаднала. Скарпета я върна в чакалнята и поседя с нея, направи и горещ чай, погрижи се за нея, доколкото и беше по силите, докато не реши, че е безопасно да позволи на обезумялата от скръб жена да си тръгне. Чудеше се какво ли ще направи сега госпожа Дериан. Надяваше се приятелят, който я е докарал, да остане с нея, за да не е сама. Може би колегите и от болницата щяха да се погрижат за нея, а синовете и да пристигнат по-бързо в Айслип. Може би тя и бившият и съпруг щяха да прекратят спора си за останките и вещите на убитата им дъщеря, да решат, че животът е прекалено кратък за дрязги и злоба. Седна на бюрото си, което бе изработено така, че я заобикаляше от три страни. От двете страни имаше два метални шкафа, служещи за поставки за принтера и факса. Зад гърба й, върху една маса, бе микроскопът Olympus V41, включен към фиброоптичен осветител и видеокамера, така че Скарпета да може да разглежда предметните стъкла и уликите на монитор, да прави електронни снимки на образите или да ги разпечатва на фотохартия. На една ръка разстояние стояха стари приятели, учебникът по медицина на Сесил, патологията на Робинс, наръчникът на Мерк, Сафърстин, Шлезингер. Петра кой още някои неща, които бе донесла от вкъщи да й правят компания. Комплект инструменти за дисекция от времето, прекарано в медицинския институт Джон Хопкинс, и други сувенири напомняха за дългата традиция в съдебната медицина преди нея. Месингови везни, хавани чукало. Аптекарски шишета и буркани. Хирургически комплект от гражданската война. Микроскоп от края на 19 век. Подбрана колекция от полицейски шапки и значки. Позвани на GSM-а на Бентън. Включи се направо гласовата поща, което обикновено означаваше, че Бентън е изключил телефона си, защото се намира някъде, където не може да го използва, в случая в мъжкото затворническо отделение на Белвю, където работеше като съдебен психолог-консултант. Скарпета опита да се свърже с офиса му и усети как й олеква на сърцето, когато той вдигна. «Значи си още там», каза тя. «Искаш ли да вземем заедно такси?» «Какво, сваляш ли ме?» Казват, че си от Лесните. «Ще ми трябва още около час, имам разговор с доктор Едисън. Един час ме устройва». Гласът му беше унил. «Аз също трябва да проведа съвещание с шефа. Добре ли си?» Тя затисна телефона между рамото и брадичката си и се логна в имейла си. «Може би има един дракон, който трябва да убия.
Бентън говореше с познатия си успокоителен баритон, но скарпета долови следи от тревога и гняв. Напоследък долавяше доста неща. Мислех, че трябва да помагаш на драконите, а не да ги убиваш, каза тя. Няма да ми кажеш за какво става дума, нали? Права си. Няма, отвърна той. Искаше да каже, че не може. Сигурно имаше проблеми с някои пациенти, това май се превръщаше в тенденция. През последния месец Скарпета бе останала с впечатлението, че той отбягва Маклин, психиатричната болница в Белмонт, Масачузетс, където се водеше на щати, където двамата бяха устроили своя дом. Бе по-нервен и разсеян от обикновено, сякаш наистина нещо го гризеше, нещо, за което той не искаше да говори, намеквайки, че правилата не му позволяват. Скарпета знаеше кога да разпитва и кога да го остави на мира. Отдавна бе свикнала с факта, че Бентън споделя твърде малко. Животът, който водеха, бе такъв, изпълнен с тайни, като стая, в която има колкото светлина, толкова и сянка. През дългия им съвместен път и двамата нерядко поемаха по собствени отбивки, към собствени цели, които не винаги бяха известни на другия. Но колкото и трудно да бе това за нея, за него бе още по-зле. В повечето случаи нямаше нищо неетично Скарпета да обсъжда работата си с своя съпруг и да търси мнението и съвета му, но самата тя рядко можеше да му отвърне със същото. Пациентите на Бентън бяха живи хора и се радваха на определени права и привилегии, които не важаха за нейните мъртъвци. Бентън не можеше да обсъжда с Скарпета някой пациент, без да наруши поверителния характер на отношенията си с него, с изключение на случаите, когато пациентът представляваше опасност за себе си или за околните или пък бе осъден за престъпление. Скоро трябва да решим кога ще се приберем у дома. Бентън бе минал на темата за празниците и за живота в Масачузетс, който изглеждаше все по-далечен. Джастин се чуди дали да украси къщата, може би да окачи няколко наниза бели лампички по дърветата. Добра идея. Така ще изглежда, че има някой вкъщи, каза Скарпета, докато преглеждаше имейлите. Ще държи крадците надалеч, а както чувам, напоследък има лобум на кражбите. Да сложим лампички. Почем ширите, а може би и от двете страни на входната врата и в градината. Значи да разбирам, че всичко друго отпада. Положението тук е такова, че нямам представа къде ще съм след седмица, каза тя. Имам много лош случай, всички са се хванали за гушите. Отбелязвам си го. Лампички за прогонване на крадците. За останалото хич да не си правим труда. Ще взема няколко амарилиса за апартамента и може би малка елхичка с корен, за да я засадим после, каза тя. И се надявам да успеем да се приберем у дома за няколко дни, ако искаш. И аз не знам какво искам. Може би просто трябва да планираме да останем тук. Тогава въпросът отпада. Какво ще кажеш? Съгласна ли си? Да го смятам ли за решено? Ще си спретнем вечеря или нещо такова? Джейми и Луси. И с Марино, предполагам. Предполагаш. Разбира се. Ако ти искаш. Бентън никога не би казал, че иска Марино да дойде. Не го искаше. Нямаше смисъл да се преструва. Дадено, каза тя, макар идеята да не й харесваше особено. Ще останем в Нью-Йорк. Сега, когато вече го бяха решили, усети, че я обземат съжаления. Помисли си за тяхната двоетажна къща в стил бунгало, построена през 1910-та, простичка хармония от дърво, гипс и камък, която ежедневно и напомняше колко обожава Франк Лойд Райт. За миг изпита тъга по голямата си кухня с уреди от неръждаема стомана. Липсваше и голямата спалня с дълбоко разположените тавански прозорци и тухлената камина. Тук или у дома, няма значение, добави тя. Стига да сме заедно. Чакай да те питам нещо, каза Бентън. Да си получавала някакви необичайни послания, като например, поздравителна картичка, може би нещо пратено до службата ти в Масачузетс или тук в Нью-Йорк, или в CNN. Поздравителна картичка ли? От някой конкретен човек ли имаш предвид? Просто се чудех дали не си получила нещо необичайно. Повечето неща, които получавам от непознати, имейли, електронни картички и така нататък, са адресирани до CNN и за щастие други хора се занимават с тях. Нямам предвид точно писма от почитатели. Говоря за нещо като говореща или пееща картичка. Не електронна. Истинска, каза той. Май имаш някого предвид. Просто питам. Имаше някого предвид. Пациент.
Може би дракона, който трябваше да убие. Не, каза тя, докато отваряше един имейл от шефа. Добре. Той беше в офиса си и щеше да остане там до 5. Не се налага да го обсъждаме. Тоест, Бентън не искаше да го обсъжда. Обади ми се, когато си готова за тръгване, и ще се срещнем отпред. Бентън надя на памучни лабораторни рукавици и извади от найлоновия плик за улики една торбичка на FedEx и една коледна картичка. Смущаваше го фактът, че неприличното поздравление бе пратено до него на този адрес, в Белвю. Откъде можеше да знае Доди Ходж, която бе изписана от Маклиин преди 5 дни, че Бентън в момента се намира в Белвю? Откъде можеше да има и най-малка представа за местонахождението му? Бе превъртял в ума си множество варианти, цял ден си блъскаше главата над тях, призракът на Доди бе накарал Ченгето в него да надделее над психолога. Предполагаше, че е възможно тя да е видяла телевизионната реклама за гостуването на Скарпета в докладът на Криспин тази вечер и да е решила, че Бентън ще придружи жена си, особено като се имат предвид предстоящите празници. После би могла да стигне до заключението, че щом Бентън е в града, ще се отбие в Белвю, най-малкото, за да си провери пощата. Беше възможно също така психическото й състояние да е започнало да се влошава, след като се е прибрала вкъщи, безсънието й да се е усилило, или пък просто да не получава дозата от радостни емоции, за които купнее. Но нито едно от обясненията, които му идваха на ум, не бе задоволително и с всеки изминал час той ставаше все по-неспокоен и бдителен вместо обратното. Тревожеше се, че тази постъпка на Доди не отговаря на характера й, не е нещо, което той би предвидил, и че тя може да не е действала сама. Тревожеше се и за себе си. Изглежда, Доди бе пробудила у него определени склонности и поведение, което не подобаваше на професията му. А напоследък той и без това не беше съвсем на себе си. Червеният плик на картичката бе чист, без никакви надписи, нямаше ги имената нито на Бентън, нито на Скарпета, нито на Доди Ходж. Това поне съответстваше на нещата, които той знаеше за нея. Докато бе в Маклиин, тя отказваше да пише. Отказваше да рисува. Отначало твърдеше, че била срамежлива. После реши, че лекарството, което й дават в болницата, предизвиква треперене и нарушава координацията й, така че не може да прерисува дори най-простата поредица от геометрични фигури или да свързва числа в определен ред, нито да подрежда карти или купчета. Цял месец тя не правеше нищо друго, освен да театралничи, да създава проблеми, да се оплаква, да наставлява, да съветва, да любопитства, да лъже и да говори с всеки, който желая да я слуша, като понякога дори викаше. Не можеше да се насити на преувеличените си драми и на фантазиите си, беше едновременно звезда в собствения си филм и своя най-голяма почитателка. Никой друг вид личностно разстройство не ужасяваше Бентън така, както хистрионното. Още от мига на арестуването на Доди в Детройт, Мичиган, за дребна кражба и нарушаване на обществения ред, целта на всички замесени в случая бе да й осигурят психиатрична помощ, при това колкото се може по-далеч от самите тях. Никой не искаше да има нищо общо с тази гръмогласна жена, която бе пищяла и вила в кафе книжарницата при Бети, че била лелята на филмовата звезда Хабджът, че се намирала в безплатния му списък и затова не била кражба да натъпче 4DVD-а с негови екшени отпред в панталоните си. Дори самата Бети с радост се отказа от обвиненията, при условие, че Доди никога повече няма да стъпва в магазина й, в Детройт или в щата Мичиган. Сделката гласеше, че тя трябва да бъде хоспитализирана минимум за 3 седмици и ако се съгласи на това, делото ще отпадне. Доди бе оказала съдействие с уговорката, че трябва да бъде въдворена в Маклиин, защото там отиват важните особи, богатите и известните, а освен това се намирала в удобна близост до нейното имение в Гринич, Кънектикът, а също и до Сейлъм, където обичала да пазарува в различни вещерски магазини, да прави платени заклинания и ритуали и да предлага магическите си умения срещу определена цена. Настояваше, че след като приемат в частна болница ще изтрува толкова пари, трябвало да й дадат най-утвърдения и изтъкнат съдебно-медицински експерт, мъж с поне докторска степен, който е работил за ФБР, няма предубеждения към свръхестественото и е толерантен към другите религии, включително старата вяра. Първият избор на Доди бе съдебният психиатър доктор Уорнер Рейджи, защото го смяташе за бивш профайлер на ФБР, а и го даваха по телевизията. Искането й бе отхвърлено.
Първо, Ейджи нямаше договор с болница Маклин, и второ, офисът на Детройтския окръжен прокурор не желаеше по никакъв начин да бъде свързван с съдебно-медицинския доктор Фил Звезда, както го наричаха. Намесването на името на Ейджи в тази каша само по себе си бе достатъчно, за да държи Бентън надалеч, независимо кой е пациентът, толкова силно го презираше. Но той имаше професионални задължения към Маклин и за ложка смет бе най-очевидният кандидат за тежката задача да оцени състоянието на тази жена, която твърдеше, че е вещица и роднина на знаменитост. Целта беше да я отърват от процес и затвор, не че някой затвор на тази планета би я искал. Звезда доктор Фил е популярно ток-шоу, водено от психолога Фил МакГроу. Б. Пехре. През четирите седмици, докато тя бе негова пациентка, Бентън прекарваше колкото се може повече време в Нью-Йорк, не само за да е близо до Скарпета, но и за да е далеч от Доди. Изпита огромно облегчение, когато я изписаха миналата неделя след обед. Даже провери няколко пъти, за да е сигурен, че наистина са я взели и са я откарали у дома, не в някакво си там имение в Гринич, защото това бе още една лъжа, а в малката й къщичка в Еджуотер, Нью-Джерси, където тя живееше сама, след като бе сменила четирима съпрузи, всичките или мъртви, или отдавна избягали. Бедните копелета. Вдигна телефона и набра вътрешния номер на началника на отдела по съдебна психиатрия в Белвю доктор Нейтън Кларк, за да го попита дали има свободна минутка. Докато чакаше, огледа отново плика на FedEx. Някои неща продължаваха да го смущават и безпокоят, и да го подтикват да действа така, както знаеше, че не бива. На разписката нямаше обратен адрес, а адресът му тук, в Белвю, бе написан на ръка, с простичък четлив почерк, толкова прецизен, че текстът изглеждаше като напечатен. Изобщо не приличаше на нещо, което човек би очаквал от Доди. В Маклин тя се подписваше на различните формуляри с широка и завъртяна дръзкулка и това бе единственото, което бе написала при пребиваването си там. Бентън измъкна гланцираната картичка от плика. На нея бе нарисуван дебел дядо Коледа, подгонен от разярена баба Коледа, размахала точилката, а надписът гласеше: «На кого ще викаш хо, звезда бе?» Той отвори картичката и записаният глас на Доди Ходж запя фалшиво по мелодията на популярна коледна песничка. Звезда разговорно произношение на думата курва в американски и английски. Б. Пехре. Весела Коледа, Доди, да. И когато си мислиш за мен, клонка от имейл пъхни където се полага, и ангелче с връвчица на елхата окачи. Весела Коледа, Бентън и Кей. Вбесяващите думи се повтаряха до безкрай, напявани с задъхания и детински гласец. Е, не е точно Бърлайв звезда, отбеляза доктор Кларк, докато влизаше. Звезда американски актьор и певец. Б. Пехре. Беше спал той шапка и носеше захабената си кожена чанта за презрамо, която напомняше на Бентън за пощальонските чанти от епохата на конните куриери и фургоните. Ако можеш да го изтърпиш, ще се повтаря, докато свърши времето за запис, каза Бентън. Точно 4 минути. Доктор Кларк остави нещата си на един стол и се приближи до Бентън, който седеше, подпрял ръце на бюрото и се взираше в картичката. Началникът на отдела по съдебна психиатрия беше минал 60-те и наскоро му бяха поставили диагноза Паркинсон, жестоко наказание за човек, чието тяло винаги е било също толкова гъвкаво като ума му. Тенис, ски, планинско катерене, пилотиране на собствения му самолет, нямаше много неща, които да не е опитвал и в които да не е постигнал успех. Любовта му към живота бе безгранична. Но се бе оказал прецакан от биологията, от генетиката, от околната среда, а може би от нещо толкова тривиално като излагане на уловна боя или стар водопровод бе станало причина свободните радикали да нанесат поражение на базалните ганглии, на забележителния му мозък. Един дявол знае как си бе навлякал това проклятие. Но болестта се развиваше бързо и той вече ходеше прегърбен, а движенията му бяха забавени и тромави. Бентън затвори картичката и гласът на Доди секна насред думата. Явно е домашно изработена, каза той. Обикновените говорещи картички имат време на запис само около 10 секунди, понякога може да стигнат и до 45, но в никакъв случай 4 минути. Доколкото разбирам, за да направиш по-дълъг запис, трябва да купиш гласов модул с повече памет. Можеш да го поръчаш по интернет, а после да си изработиш собствена поздравителна картичка. И точно това е направила тази моя бивша пациентка. Или пък някой го е направил вместо нея.
Взе картичката и я завъртя под различен ъгъл, за да може доктор Кларк да види ръбовете, бяха съединени с прецизност и внимание. Намерила е тази картичка, или пък някой друг я е намерил, продължи да обяснява Бентън, записала е гласа си на модул, залепила го е вътре, а върху него е залепила правоъгълно парче хартия, вероятно бялата половина от друга картичка. Ето защо вътрешната част на картичката е съвсем празна. Не е написала нищо върху нея. И през цялото време, докато беше в Маклин, също не написа нищо. Не можела да пише, така казваше. Графа Фабия. Да, а също и от лекарствата, или поне тя твърди така. Перфекционистка, която не понася критиките. Доктор Кларк мина от другата страна на бюрото. Симулантка. Аха. Престорено психично разстройство. С каква цел? Доктор Кларк вече се съмняваше в думите му. Пари и внимание, това са двата най-силни мотива за нея. Но може да има и нещо друго, отговори Бентън. Започвам да се чудя кого или какво сме държали в Маклин цял месец. И защо? Доктор Кларк седна бавно и внимателно. Вече и най-малкото движение го затрудняваше. Бентън забеляза колко се е състарил от лятото насам. Съжалявам, че ти досаждам с това. Знам, че си заед. Никога не ми досаждаш, Бентън. Липсваха ми разговорите с теб и си мислех да ти се обадя. Чудех се как си. Доктор Кларк го каза така, сякаш имаха да говорят за куп неща, а Бентън все му се изплъзва. Значи тя отказа тестовете с молив и хартия. Не пожела да направи Бендергешталт, теста за сложни фигури на Рей Остериит, заместване на цифри с символи, зачертаване на букви, нито дори последователно свързване, каза Бентън. Нищо, което изисква от нея да пише или да чертае. Ами тестовете за психомоторни функции. Никакво подреждане на купчета или на клечки, никакъв тест за бързо почукване с пръст. Интересно. Нищо, което да измерва времето за реакция. Последното извинение беше, че от лекарствата, които взимала, получавала треперене, ръцете й се тресели толкова силно, че не можела да държи химикалка и не искала да се унижава с опити да черта или да мести разни неща. Докато описваше престорените оплаквания на Доди Ходж, Бентън неволно си мислеше за състоянието на самия доктор Кларк. Нищо, което да изисква физическа реакция, нищо, което в представите й би могло да доведе до критики и анализи. Не иска да я оценяват. Доктор Кларк се втренчи в прозореца зад главата на Бентън, сякаш там имаше нещо друго за гледане, освен стената на болницата и спускащата се нощ. Какви лекарства взимаше? Вече мисля, че никакви. Не е особено изпълнителна и няма интерес към разни субстанции, освен ако не я карат да се чувства добре. Като алкохол, например. Докато беше в болницата, взимаше Рисперидал. Който може да причини тардивна дискинезия. Но само в редки случай, каза доктор Кларк и кимна замислено. При нея нямаше мускулни спазми или тикове, освен онези, които симулираше, каза Бентън. Разбира се, тя твърдеше, че състоянието е хронично. Теоретично е възможно от Рисперидала да настъпят хронични странични ефекти, особено при по-възрастни жени. В нейния случай са симулации, пълни глупости, повтори Бентън. Ама и програмата и наистина си я бива. Слава Богу, че послушах инстинкта си и наредих всичките ми сеанси с нея да се записват на видео. А тя как го прие? Влезе в ролята. Играеше всеки образ, който й дойде на ума, в зависимост от настроението й. Съблазнителка или милосърдна сестра, или пък вещица. Опасяваш ли се, че би могла да прибегне към насилие? Тя е обзета от мисли за насилие. Твърди, че си възвърнала спомени за злодейство на сатанински култ, как баща й убива деца на каменни олтари, а после я насилва. Но няма свидетелства, че е имало такова нещо. А какви свидетелства би могло да има? Бентън не отговори. Не бе негова работа да проверява истинността на думите на пациентите. Нито пък да провежда разследвания. Беше му толкова противоестествено да действа по този начин, че тързанията му бяха почти непоносими, а границите се размиваха. Не обича да пише, но пък обича драматизма, каза доктор Кларк, наблюдаваше го внимателно. Драматизмът е общият знаменател, отвърна Бентън и разбра, че доктор Кларк вече е напипал пътя към истината. Че усеща какво е направил той, или поне, че е направил нещо. На Бентън му хрумна,
че може подсъзнателно да е насочвал разговора към Доди, защото всъщност е изпитвал нужда да поговори за себе си. Неутолимата е жажда за драматизъм и проблемите с съня, от които е страдала през по-голямата част от живота си, продължи той. Беше изследвана в сънната лаборатория на Маклин. Изглежда, е участвала в множество актиграфски изследвания. Явно има нарушения на циркадния ритъм и страда от хронично безсъние. Колкото повече се усилва то, толкова повече се влошават преценката и интуицията й, а начинът и на живот става по-хаотичен. Запасите й от знания са необикновено големи. По интелигентност се нарежда в горната част на скалата. Настъпи ли някакво подобрение от Риспедала? Настроението й се стабилизира до някъде, без да е хипоманиакално, и имаше данни, че спи по-добре. Ако е спряла лекарствата, вероятно състоянието й се влошава. На колко години е? 56. Биполярно разстройство. Шизофрения. Ако беше така, лечението й щеше да е по-лесно. Разстройство на личността, хистрионно, с някои черти на гранично и антисоциално. Прелест. И защо са й предписали Риспедал? При приемането й в болницата миналия месец изглеждаше, че страда от делюзии и фалшиви вярвания, но всъщност е патологична лъжкиня. Бентън описа накратко историята с арестуването на Доди в Детройт. Има ли някаква възможност да те обвини, че си нарушил гражданските й права, да твърди, че хоспитализацията е извършена против волята й, че е била вкарана в болницата на сила и са я принуждавали да взима лекарства, които са довели до дълготрайни увреждания? Подписа доброволно съгласие и получи документи, разясняващи гражданските й права, уведомление за правото и на юридическа консултация и всичко друго, което се полага. Несъдебните дела ме безпокоят в момента, Нейтън. И презум не ми е минало, че носиш лабораторни ръкавици, защото се страхуваш да не те съдят. Бентън върна картичката и торбичката на FedEx в плика за улики и го запечата. Свали ръкавиците и ги пусна в кошчето. Кога са я изписали? Попита доктор Кларк. В неделя след обед. Ти говори ли с нея, преди да си тръгне? 2 дни по-рано, в петък, каза Бентън. И тогава тя не ти е дала никакъв подарък в знак на привързаност, никакво празнично поздравление, в момент, когато би могла да го направи лично и да получи удовлетворение от реакцията ти? Не. Говореше за Кей. Разбирам. Естествено. Кларк знаеше адски добре за какви неща имаше да се тревожи Бентън. Доктор Кларк продължи. Възможно ли е Доди да избрала Маклин, защото предварително е знаела, че ти, прочутият съпруг на прочутата Кей Скарпета, работиш там? Възможно ли е да избрала Маклин, за да прекара известно време близо до теб? Аз не бях първият ти избор. А кой? Някой друг. Познавам ли го? Попита доктор Кларк, сякаш имаше някакво подозрение. Името ти е познато. А може би се съмняваш дали първият избор на Доди е бил наистина първи, след като мотивите и искреността й са под въпрос? Маклин ли беше първият ти избор? Да. Това е важно, защото някои други първи избори може да не практикуват там. Точно това се случи, каза Бентън. Тя има ли пари? Да, вероятно от всички съпрузи, които е изредила. Беше настанена в павилиона, където, както знаеш, разноските се поемат от самите пациенти. Плати в брой. Или по-точно, не тя, а адвоката ти. Колко е тарифата сега? 3000 на ден? Нещо от този род. Платила е над 90 000 долара в брой. Даде капаро при постъпването си, а при изписването преведе остатъка. С електронен банков трансфер. Извършен посредством адвоката и в Детройт. В Детройт ли живее? Не. Но има адвокат там. Така изглежда. А какво е правила в Детройт? Освен, че са я арестували. Казва, че била там на ваканция. Била отседнала в Гран Пале. Прилагала магиите си върху игралните автомати и рулетката. Запалена комарджийка ли е? Може да ти продаде няколко амулета за късмет, ако искаш. Май изпитваш доста силна неприязън към нея, отбеляза доктор Кларк, погледът му беше пронизващ. Не мога да твърдя със сигурност, че не съм повлиял на избора и на болница. Аз или пък Кей. Изглежда, си започнал да се страхуваш, че е така, каза доктор Кларк, свали очилата си и ги избърса с сивата си копринена вратовръзка.
Да не би някои скорошни събития да са те направили неспокойни и прекалено подозрителен към околните. Конкретни събития ли имаш предвид? Ти ми кажи. Не съм параноик. Всички параноици казват така. Ще го приема като проява на особеното ти чувство за хумор. Иначе как я караш? Много неща стават напоследък, нали? През последния месец се струпа какво ли не. Винаги е така. Дават кей по телевизията, подложена е на голямо обществено внимание. Доктор Кларк отново си сложи очилата. Също и Уорнър Ейджи. От известно време Бентън очакваше Кларк да каже нещо за Ейджи. Помисли си, че може би умишлено го бе избягвал. Не може би. Избягваше го. До днес. Хрумна ми, че като гледаш Уорнър по новините, би трябвало да реагираш по някакъв начин. Той е човекът, който саботира кариерата ти в ФБР, саботира целия ти живот, защото искаше да е на твоето място, каза доктор Кларк. А сега открито играе твоята роля, образно казано, като приема облика на съдебно-медицински експерт и ФБР профайлер, и най-после има шанса да стане звезда. Много хора обичат да преувеличават или направо да лъжат. Чели си биографията му в Уикипедия? Попита доктор Кларк. Там е обявен за един от основателите на криминалното профилиране и твой наставник. Пише, че докато ти си бил началник на отдела по поведенчески науки в Академията на ФБР и едва си започвал, цитирам, извън брачната си връзка с Кей Скарпета, той вече бил работил с нея по множество известни случаи. Наистина ли е работил с Кей? Доколкото знам, Уолтър никога не е бил профайлер нито за ФБР, нито за никого. Не знаех, че смяташ Уикипедия за достоверен източник, рече Бентън с такъв тон, сякаш самият доктор Кларк разпространяваше тези лъжи. Хвърлих един поглед, защото често анонимните личности, които въвеждат уж сигурна информация в онлайн енциклопедиите и други интернет сайтове, имат силен личен интерес към конкретната тема и не са съвсем безпристрастни, отвърна доктор Кларк. Любопитното е, че през последните няколко седмици биографията му е била сериозно редактирана и разширена. Чудя се от кого ли? Може би от онзи, за когото се отнася. Бентън усещаше, че стомахът му се е свил от възмущение и гняв. Предполагам, че Луси би могла да открие кой е, ако вече не го знае, и да накара да махнат тази заблуждаваща информация, каза доктор Кларк. Но може би, за разлика от мен, не се е сетила да провери някои подробности, защото не си споделил с нея онова, което сподели с мен за миналото си. Има по-добри неща, с които да си губя времето, отколкото разни ограничени личности, отчаяно търсещи внимание. Няма нужда Луси да си хаби компютърните умения за някакви интернет клюки. Прав си. Не съм и казал всичко, което казах на теб. Бентън не помнеше кога за последен път се е чувствал толкова застрашен. Ако не ми се беше обадил днес, в скоро време щях да измисля някаква причина да говоря с теб, за да го обсъдим, каза доктор Кларк. Ти имаш сериозни причини да искаш унищожението на Уорнър Ейджи. Аз имам сериозни причини да се надявам, че ще преодолееш това свое желание. Не виждам каква връзка има това с нещата, за които говорихме преди малко, Нейтън. Всичко е свързано с всичко, Бентън. Доктор Кларк го гледаше, преценяваше го. Но нека се върнем към бившата ти пациентка Доди Хоч, защото имам чувството, че тя играе някаква роля в случая. Няколко неща ми правят впечатление. Първото е самата картичка, очевиден намек за семейно насилие. Мъж, който е унижил жена си, наричайки я курва, а тя го преследва с намерението да го пребие с точилка. Във всичко това има скрит сексуален подтекст. С други думи, една от онези шеги, които не са смешни. На теб самия какво ти говори? Проекция. Бентън се помъчи да укроти гнева си към Уорнър Ейджи. Става дума за смисъла, който влага тя, чу се да казва със спокоен глас. Добре. Какъв смисъл влага според теб? Кой е дядо Коледа? Коя е баба Коледа? Аз съм дядо Коледа, каза Бентън и вълната от гняв отмина. Беше му се струвала огромна като цунами, а после спадна и почти изчезна. Той се поотпусна. Баба Коледа ми е ядосана за нещо, което смята, че съм направил, нещо грубо и унизително. Аз, дядо Коледа, съм казал, хо, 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 а баба Коледа е решила, че я наричам курва. Доди Хоч има чувството, че е несправедливо обвинена, унизена, недооценена, омаловажена. И все пак знае, че това чувство не е вярно, каза доктор Кларк.
тук си казва думата хистрион, но то личностно разстройство. Най-очевидното послание на картичката е, че бедният дядо Коледа ще отнесе пердах, защото баба Коледа не е разбрала правилно казаното от него, явно Доди схваща шегата, иначе нямаше да избере тази картичка. Ако предположим, че я избрала тя. Все за това намекваш, че може би някой е помогнал, че е имала съучастник. Заради техническата част, каза Бентън. Съмнявам се тя да разбира от гласови модули, да може да ги поръча и да сглоби това проклето нещо. Доди е импулсивна и търси бързо удовлетворение. Тук е нужно голямо предварително планиране, а според онова, което видях у нея в болницата, тя не е способна на такова. А и кога е намерила време? Както казах, изписаха я едва тази неделя. Картичката е пратена вчера. В сряда. Откъде е знаела, че трябва да ми я прати тук? Ръчно написаният адрес е странен. Всичко е странно. Тя жадува за драма, а пеещата картичка е драматична. Не мислиш ли, че това отговаря на хистрионните й наклонности? Ти сам посочи, че тя не е свидетел на драмата, каза Бентън. А драмата не е забавна, ако няма зрители. Тя не ме е видяла как отварям картичката, изобщо не знае дали съм я отворил. Защо не ми я даде лично, преди да я изпишат, вместо да ми я праща? Значи я е подкокоросал някой друг. Нейният съучастник. Текстът на песничката ме притеснява, рече Бентън. Коя част, по-точно? Клонка от имейл пъхни, където се полага и ангелче с връвчица на елхата окачи. Кой е ангелчето? Ти ми кажи. Може да е Кей. Доктор Кларк го изгледа в очите. Елхата може да е алюзия с пениса ти, намек за сексуалната ти връзка с жена ти. Или пък намек за линчуване, каза Бентън.